Аз вярвам, че е време за нас да се събудим. Време е за нас да бъдем бдителни и да сме готови, защото Бог ще дойде в миг на око. Време е да се събудим. Бъдете готови и стойте в очакване. Денят на Господа е близо. Нали не искаме да бъдем хванати неподготвени, като хората в света? Библията казва, че Бог ще дойде като крадец в нощта. Ще бъдете ли готови или ще бъдете затънали в грижите на този свят? Ще бъдете ли готови или ще бъдете хванати да се наслаждавате на удоволствията на този свят? Ще бъдете ли готови или ще позволите на гневът, на алчността, на завистта и на грехът да ви разсейват от това, което наистина има значение? Прекарваме много време в мислене. Мислим за бъдещето си, мислим за нашият съпруг или съпруга, мислим как да си намерим по-заплатена работа, как да спестим повече пари. Почти няма момент в животът ни, в който да не мислим. Но помислете за момент. Какво ще стане, ако хората знаеха нашите мисли? Какво ще стане, ако мислите ви бяха на показ? Дали биха били срамни мисли? Ще смущават ли много хора? Или ще отразяват Божият характер? Евреи, 4 глава, 13 стих казва: И няма създание, което да не е явно пред Бога, но всичко е голо и разкрито пред очите на този, на когото има да отговаряме. Отделете малко време, за да изследвате мислите си. Задайте си въпроса: Това, което мисля, дали отговаря на Словото Божие? Дали мислите ми прославят Господа? Живеете ли, знаеки, че сме гости на тази земя? Събирате ли съкровища на небето за това кратко време, което ни остава тук на земята? Борите ли се с желанията на плътта ви всеки ден? Показвате ли любовта на Бога, на околните, и стремите ли се да правите добро вместо зло? Много от нас са изпадали в ситуации, в които са си мислили, че винаги ще си останат в това положение, в което са, че няма да има промяна. Някои от нас може би не могат да се откажат от определени неща, от определени хора, лоши навици и грехове. Но искам да отправя спешно съобщение към тези хора и се моля да ме чуят ясно. Нямате време да се занимавате с приятели, които ви подтикват към грях. Нямате време да търпите онези неща, които замърсяват умът ви с похотливи, нечисти мисли. Господ иска да бъдем свободни, свободни от робство. Той дойде, за да имаме живот, и то изобилен живот. Но от нас зависи да получим дарът на свободата, който ни се предлага. Огледайте се и ще видите знаците на последните времена. Има глад, епидемии, пандемии и нарастващи природни бедствия. И чуваме за войни навсякъде. Пророчествата на Библията се изпълняват пред очите ни. Христос скоро ще се върне. Съгласете се с мен, че всички виждаме знаците на последното време. Виждаме, че и хората са себелюбиви. Каза ни се, че трудни времена ще настъпят и ще има глад и мор, и ще чуваме за войни, ще има хора, които ще поставят под въпрос идването на Христос. Къде е този Исус, за когото говорите? Ще казват те. Защо не идва? Къде е Той?
Това са присмехулниците. Вижте, с всеки изминал ден се приближаваме все по-близо и по-близо до завръщането на Христос. Посланието на Яков, 4 глава, 14 стих казва: Та вие дори не знаете какво ще стане с живота ви утре, защото сте като пара, която се появява за кратко и после изчезва. Искам да привлека вниманието ви към разширеният превод на 2 Петрово, 3 глава, 3 и 4 стих. Преди всичко, знайте, разберете това, че в последните дни ще дойдат присмехулници, присмиватели, подигравачи, които с подигравките си ще ходят по своите плътски желания и ще казват: Къде е обещаното негово пришествие, идване? Защото откакто предците ни са заспали, починали, умрели, всички неща стоят точно, както са си били от началото, сътворението. Присмехулникът е някой, който се подиграва и се присмива на нещо. Колко присмехулници има в днешно време? Хора, които правят това, което правят от арогантност и гордост, които си мислят, че са интелигентни. Всъщност, те ще опитват да оспорват това, което казва Библията. Защото както току-що прочетохме, ще дойдат присмехулници, които ще поставят идването на Господа под въпрос. Те ще поставят под въпрос обещанието за завръщането на Христос. Те ще поставят под въпрос валидността на Божието Слово и ще казват: Предците ни са мъртви и погребани. И всичко си стои точно както си е било от сътворението до сега. Те поставят под въпрос Божието Слово. Но ние трябва да се съпротивляваме на такива хора. Защитете вярата си. Защитете себе си. Как? Като не влизате в спорове с хора, които нарочно идват, за да ви спънат. Вместо това, се фокусирайте върху това да живеете живот, който е чист и приятен за Исус. Фокусирайте се върху това да направите всичко възможно, за да поставите плътта си в подчинение. Всъщност, Библията ни казва как да се подготвим за идването на Христос. В 2 Петрово, 3 глава, 14 и 15 стих. Четем: Затова, скъпи мои, след като очаквате тези неща, постарайте се да се изправите пред Бога неопетнени, непорочни и да бъдете в мир с Него. Не забравяйте, че сме спасени, защото Господ е търпелив. Същото ви писа, създадената му от Бога мъдрост и нашият любим брат Павел. Ние, като деца на Бога, трябва да бъдем намерени, неопетнени, непорочни и да бъдем в мир с Него. Вижте, времето е ценно. Има значение как прекарвате времето си. Какво правиш в свободното си време? Това също има значение. С кого прекарвате времето си също има значение. Колкото е сигурно това, че остаряваме, толкова е сигурно, че сме по-близо и по-близо до завръщането на Христос. С всеки изминал ден, ние сме по-близо и по-близо до денят на съда. Денят, когато книгите ще бъдат отворени. И сред тези книги също се намира и книгата на живота. Псалми 90:12 казва: Научи ни така да броим дните си, че да придобием мъдро сърце. Когато оценявате времето си и осъзнаем, че всеки един ден от животът ни е преброен, тогава ще имаме мъдро сърце. Нека да прочетем Римляни 13 глава от 9 до 11 стих. Понеже заповедите: Не пролюбодействай, не убивай, не кради, не пожелавай и коя да било друга заповед, се обобщават
в тези думи. Да възлюбиш ближния си както себе си. Любовта не върши зло на ближния. Следователно, любовта е изпълнение на закона. И това вършете, като знаете времето. А именно, че е дошъл часът да се събудим от сън. Защото нашето спасение е по-близо сега, отколкото когато повярвахме. Слушайте, времето е кратко. Христос идва. Време е да се събудим. Бъдете готови и стойте в очакване. Денят на Господа е близо. Един от най-фундаменталните принципи за всеки християнин е, че трябва да размишлява върху Божието Слово. И това се отнася за всички нас. За новите християни, нови във вярата, нови в тяхното ходене с Бог. Този принцип важи за всички нас. Ние трябва да размишляваме върху Божието Слово. И независимо дали си във вярата от много години, това важи за всички. Нашият живот, нашият вътрешен човек, душите ни имат нужда от размишление върху Словото. Библията е ясна за много неща. Ясна е, че Бог е ревнив Бог и не желае да имаме други богове и идоли. Библията е ясна, че Исус Христос умря на кръста и възкръсна. Отново Библията е ясна, че има рай и яд. Библията също така е ясна, че един ден ще бъдем съдени. Но едно от нещата, които Библията казва да правим, е да придобиваме знание. Притчи, 18 глава, 15 стих, новият превод, казва: сърцето на благоразумният придобива знание, а ухото на мъдрите търси още знание. Помислете какво казва този стих. Тези, които са благоразумни, умни, проницателни, здравомислещи, сърцето им придобива знание. Но защо? Защо знанието е толкова важно? Добре, нека да видим какво казва Осия, 4 глава, 6 стих, новият превод. Моят народ ще бъде изтребен, защото няма никакво знание за Бога. Понеже ти отхвърли това знание, и аз ще отхвърля да не свещено действаш пред мене. Понеже ти забрави закона на своят Бог, и аз ще забравя децата ти. Светии, ние се нуждаем от знание относно властта, която имаме в Исус. Защото ако ни липсва това знание, няма начин да ходим в победа. Защото няма да знаем кои сме в Христос. И ние се нуждаем от знание и мъдрост, защото липсата на знание може да доведе до това да бъдеш измамен. Библията ни казва, че дори дяволът се преобразява в ангел на светлината. Хората с липса на знание, когато видят знамения и чудеса, няма да могат да разпознаят дали са от Бога или не. Библията казва в 2 Солунци, 2 глава, 9 стих, новият превод. Но беззаконникът ще дойде чрез действието на Сатана с всякакви сили, лъжливи знамения и чудеса. Когато нямате знание, ще вярвате на всичко, което ви кажат и всичко, което видите. Ще следвате всякакви доктрини, ще приемате всякакво учение и ще бъдете привлечени от всякакво чудо, което видите. Как ще предпазите себе си от това? Библията казва в Притчи, 1 глава, 7 стих, новият превод. Начало на знанието е страхопочитанието пред Господа. Само глупците презират мъдростта и наставлението.
светии, за да придобием знание, трябва да инвестираме време. Трябва да инвестираш усилия в търсене на Господа. Трябва да го търсиш в молитва. Трябва да го търсиш в Неговото Слово. Вярвам, че Бог може да ти даде дълбоко откровение. Но е нужно да започнеш да го преследваш с интензивност. След като се посветиш на търсенето на Господа и Неговото присъствие, Той ще ти се разкрие. Ето защо Еремия 33:3 казва, четем новият превод. Призови ме и ще ти отговоря. Ще ти покажа велики и недостижими неща, които не знаеш. Така че ви насърчавам да придобиете знание, което се намира в Божието Слово. Насърчавам те искрено да помолиш Господа за мъдрост. Помолете го за разбиране и за знание. Божието Слово ни предупреждава, че хората загиват поради липса на знание. Не позволявай това да си ти. Яков, 1 глава, 5 стих. Но ако някому от вас не достига мъдрост, нека иска от Бога, който дава на всички щедро, без да укорява, и ще му се даде. Сега, размишлението по принцип означава да се съсредоточиш върху конкретно нещо. Размишлението изисква от нас да отдадем вниманието си върху едно конкретно нещо. Да размишляваш върху Божието Слово означава да оставиш на страна всички разсейвания и да се фокусираш върху Словото на Бога. Размишлението върху Божието Слово означава да слушате Божият глас, особено чрез Неговото Слово. Сега, независимо дали си признавате или не, ние всички размишляваме върху нещо. За някои хора това са мечтите и стремежите един ден да имат тази така мечтана къща. За други е разширяването на техният бизнес или да си намерят по-добре заплатена работа. Винаги има нещо, върху което размишляваме. Филипяни, 4 глава, 8 стих, разширеният превод казва: И така, братя и сестри, мислете само за това, което е истинно, вярно, което е достойно, почтенно, което е справедливо, което е чисто, което е привлекателно, което е добро, което е добродетелно и похвално. Това, което научихте, приехте, чухте и видяхте от мен, не го вършете. И Бог на мира, Бог, който дава спокойствие, ще бъде с вас. Библията специално ни призовава да размишляваме върху неща истинни, достойни, справедливи. Величието на Бога е толкова голямо, че винаги има за какво да размишляваме. Ето защо Давид казва в Псалми 77:12, новият превод: Ще си спомням делата ти, Господи. Кога за последен път размишлявахте за това, което Бог е направил? Можем толкова лесно да паднем в ямата на депресията, когато нещо не става така, както искаме. Можем да започнем да разказваме всички пъти, когато сме били разочаровани. Но вижте какво. Кога последно седнахте и размишлявахте за това, което Бог е направил в живота ви? Кога за последно преброихте благословенията си? Това, което имате от Бог. Кога за последно прекарахте време, мислейки за милостта, която Бог ви показва? Благодата и благоволението, което ви е показал, и вратите, които ви е отворил. Сега, в този съвременен свят, има толкова много неща, които се състезават за нашето внимание, за времето ни, за фокуса ни.
Исус Навин, първа глава, 8 стих казва: Тази книга на закона да не се отдалечава от устата ти, а да размишляваш върху нея денем и нощем, за да постъпваш внимателно според всичко, което е написано в нея. Защото тогава ще сполучиш в пътя си и тогава ще имаш добър успех. Позволете ми да насоча вниманието ви към няколко точки. Ние трябва да размишляваме върху Божието Слово ден и нощ. След това стихът казва: За да постъпваш внимателно според всичко, каквото е написано в нея. Защото тогава ще сполучиш в пътя си и тогава ще имаш добър успех. Така че размишлението върху Божието Слово води до добър успех в това, което правим, това казва Библията. Трябва да приемем Божието Слово насериозно във всеки аспект на живота ни. Божието Слово е живо. В него има живот. То носи живот. Йоан, 1 глава, 1 стих казва: В начало беше Словото, а Словото беше у Бога и Словото беше Бог. И всички знаем, че благодарение на Бог имаме живот. Бог е източник на живот, източник на вечен живот. Затова Неговото Слово е живо. Има и други мощни описания за Словото на Бог в Библията. Нека да разгледаме Иеремия 23 глава 29 стих, където се казва: Не е ли Словото ми като огън, казва Господ, и като чук, който разбива скалата? Това са символични описания. Бог оприличава Словото си като огън и като чук. Но защо като огън? Защо Бог би оприличил Словото си като огън? Аз вярвам, че защото огънят унищожава примесите. Рафинирането с огън е един от най-старите методи за пречистване на метали. И точно както металът може да бъде пречистен чрез огън, нашите сърца, нашите души, нашите нечистоти са пречистени чрез Словото на Бог. Затова Бог оприличава Словото си като огън. А защо като чук? Защо Словото на Бог е оприличено като чук? Трябва да разберете, че същият чук, който унищожава, също може да изгради или укрепи и подсили. Божието Слово е като чук, който унищожава злото. То смазва нечестивата съвест на човек. Няма как да сте приели Бог и да не се промените. Няма как да размишлявате върху Словото на Бог и да не бъдете променени. Римляни 10:17 казва: И така, вярата е от слушане, а слушането от Христовото Слово. Така че Божието Слово е като чук, който помага да се изгради вяра. Друго характерно за Словото Божие е, че е като огледало. Яков 1:23 казва: Защото ако някой бъде слушател на Словото, а не изпълнител, той прилича на човек, който гледа естественото си лице в огледалото. Словото на Бог е като огледало. И какво прави огледалото? Позволява на човек да види своите недостатъци и несъвършенства. Словото на Бога ни показва истинското отражение на това, към което трябва да се стремим. По отношение на това да бъдем подобни на Христос и следователно да можем да видим себе си и да сравним дали живеем това, което Словото казва. Така че направете избор днес и размишлявайте върху Словото Божие. Ще направиш ли навик да размишляваш върху Божиите неща? Докато слушате, моля се да приемете тези думи и вярата ви
да бъде приповдигната. Моля се всички да имаме непоклатима вяра. Моля се надеждата ни да бъде Христос. Моля се да бъдем закотвени в Исус Христос. Отстоявайте позициите си и се доверете на Господа. Когато врагът дойде срещу вас, бъдете сигурни, че Бог ще ви даде сили да го победите, защото Бог го победи още преди 2000 години на кръста. Повечето хора във време на борба или във време на отчаяние или в сезон на изпитания, те ще молят Бог да ги спаси. Те ще молят Бог да ги избави. Но кажете ми, какво ще се случи, когато помолиш Бог да премахне тази трудност, този проблем, пред който сте изправени, и Той не го направи? Какво ще се случи, когато кажеш на планината да се премести и тя не се премести? И какво сега? И какво от това? Нека да ви кажа нещо. През онези времена, когато неприятностите просто не си тръгват, когато дъждът просто не спира, молитвата ви трябва да бъде: Боже, върви с мен през тази буря. Боже, дай ми силата да се справя с тези проблеми. Помислете за трите еврейски момчета, които бяха хвърлени в огнената пещ. Бог допусна те да бъдат хвърлени в огъня, обаче Бог беше в огъня с тях. Вижте, Бог не избави Даниил от хвърлянето в бърлогата на лъва, но Бог беше с него там. Във всички тези ситуации Бог беше в бурята. Бог беше в огъня. Той беше точно там, в проблема, с тях. Псалми, 23 глава, 4 стих. Да, и в долината на мрачната сянка, ако ходя, няма да се оплаша от зло, защото ти си с мене. Твоят жезъл и твоята тояга, те ме утешават. Обърнете внимание на това. И в долината на мрачната сянка, ако ходя. Ако ходя. Това не е случай, в който можеш да кажеш: Боже, не ми позволявай да вървя през долината на мрачната сянка. Или: Боже, спаси ме от долината на мрачната сянка. Не. Казва се: ако ходя в долината на мрачната сянка, няма да се оплаша от зло, защото ти си с мене. Твоят жезъл и твоята тояга, те ме утешават. Това, върху което искам да наблегна, е: защото ти си с мене. И искам да знаеш, че Бог е с теб. Бог е с теб в огъня. Бог е с теб в дълбоките води. Той е с теб, когато си в изпитание. Той е с теб и в твоите борби. Така че, ако се окажете в трудност, помнете, че Бог е с вас. Ако се окажете в духовна борба, Бог е с вас. Така че, когато кажеш на планината да се премести и тя не се премества, молете се за сила да изкачите планината. Когато гигантът не се помръдва, молете се за сила да победите този гигант. Когато товарът, който носите, стане твърде голям, предайте този товар на Господа. Когато се давим в скръб и изглежда, че няма изход, помолете се на Бог да направи възможно невъзможното за човека. Бог е с теб. Ако се бориш с нещо в този момент, ако имаш борба, Бог е с теб. И знай, че тази битка принадлежи на Бог.
нека той се бие за теб. Единственият начин, по който можете да устоите на огнената пещ, единственият начин да оцелеете в бърлогата на лъва, е ако разберете, че трябва напълно да се предадете на Бог. Да, предайте се на Исус и се молете така. Боже, бъди с мен в това изпитание. Ако трябва да премина през този огън, татко, тогава премини в този огън с мен. Бъди с мен, Господи. И ако се помолите така, тогава Бог ще ви предостави благодата и силата, от която се нуждаете, за да устоите. Когато се съмняваш, призови Бог. Звучи толкова просто, но да го направим е трудно. Не ни ли е казано в Псалом 50:15? И призови ме в ден на напаст, и аз ще те избавя, и ти ще ме прославиш. Йеремия, 33 глава, 3 стих казва: Извикай към мене, и ще ти отговоря, и ще ти покажа велики и тайни неща, които не знаеш. Вижте, Бог е навсякъде, по всяко време. Той не е Бог, който идва и си отива. Той винаги присъства. Никога няма да има случай, в който ще призовете Бог и Той да каже: Идвам всеки момент, скоро ще бъда там. Не, Бог е нашето минало, настоящо и бъдеще. Какво ще кажете за Даниил, когато беше хвърлен в бърлогата на лъва? Кой беше с него? Вижте Моисей, когато видя горящият храст, когато се изправи пред Червено море, кой беше с него? Вижте Давид, когато се изправи срещу гиганта Голиат, кой беше с него? Не беше ли Бог? Той беше там през цялото време. Искам да ви попитам. Ако сега погледнете назад към живота си, можете ли да видите Божията ръка върху вас? Не беше ли Бог този, който те извади от онази връзка, която и ти знаеше, че не е добра за теб? Ами онази работа, която изцеди живота ти? Ами онази нощ, когато можеше да се случи най-лошото, но никога не се случи? Така че не можеш да ми кажеш, че Бог не е бил с теб. Бог беше с теб във всичките тези ситуации и продължава да бъде с теб. Истината е, че повечето от нас не се доверяват на Бог. Повечето от нас не чакат Бог през повечето време. Но Той ни чака. Той ни чака да повярваме. Вижте какво се казва в Еремия, 29 глава, 11 стих. Защото аз зная мислите, които мисля за вас, казва Господ. Мисля за мир, а не за зло, за да ви дам бъдеще и надежда. Той ни чака да повярваме, светии. Той казва: Не бой се, защото аз съм с тебе. Не се ужасявай, защото аз съм твой Бог. Ще те укрепя, да, ще ти помогна, да, ще те подкрепя с праведната си десница. Затова ви казвам, всичко, каквото поискате в молитва, вярвайте, че сте го получили и ще ви се сбъдне. Това са обещания, обещания, които чакат само нас да повярваме. Да повярваме на думите му, че има изход за нас, че има изход за теб, когато изглежда, че няма. Обещания за снабдяване и възстановяване. Има чудо, което те чака. Така че призови Бог. Когато се съмняваш, призови Бог. Колко пъти прибягваме първо до приятел, когато имаме трудност? Колко пъти
търсим помощ от други хора. Ние търсим от тях напътствие, утеха. Ние отиваме при хората. Но когато се натъкнеш на много голяма трудност, когато срещнеш твоят Голиат в живота ти, когато се сблъскаш с нещо, на което нямаш решение, призови Бог. Той дава сила на слабите, надежда на тези, които нямат, утеха на наранените. И затова искам да осъзнаеш, че Бог никога не е твърде далече. Той никога не спи. Защото Бог толкова обикна света, че даде своят единствен син, за да може всеки, който повярва в него, да не умре, а да има вечен живот. Защо? Защо Бог направи това? Защото Той те обича. Защото Той иска да имаш вечен живот и един ден да бъдеш с Него в рая. Той иска да има близки взаимоотношения с теб. Той иска да го търсиш. Той знае, когато ни боли. Той знае, когато се чувстваме тъжно. Той знае, когато се чувстваме наранени. Дръж се, придържай се към обещанията, които ни е дал в Словото си. Призови го, когато имаш нужда от изцеление. Призови го в ден на беда. Призови го, когато си отчаян. И той каза в Еремия 33:3: Извикай към мене и ще ти отговоря. И ще ти покажа велики и тайни неща, които не знаеш. Но не го призовавай само когато си в беда. Не го призовавай само когато имаш нужда от нещо. Призови го и когато всичко е наред в живота ти, когато семейството ти е здраво, когато бракът ти е стабилен, когато финансовото ти положение е добро. Призови го, за да му благодариш. Призови го, за да го възхваляваш. Призови го, за да му кажеш: Винаги ще бъда с теб, Исусе. Призови Бог. Библията казва в Притчи 14 глава 12 стих: Има път, който се вижда прав на човека, но краят му е пътища към смърт. Помислете върху това. Това, което ние като хора често смятаме за правилно, е в противоречие с Словото на Бог. Стандартите, които често задаваме, са доста под Божиите стандарти. Често пъти като хора, това, което изглежда за нас правилно, краят му е пътища към смърт. Следвайки пътищата на света, следвайки доктрините в света, следвайки пътя, определен от света, това ще ни доведе само и единствено до унищожение. Библията използва тази фраза, когато става въпрос за греха, като казва: удоволствията на греха. Да правиш това, което не трябва, може измамно да изглежда, че е добро. Сатана се разхожда като ангел на светлината. Той прави греха привлекателен, но в крайна сметка грехът е смъртоносен и гнил. Давид се молеше Бог да му помогне да се изправи срещу греха и да каже не на греха. Библията казва: съпротивлявай се на дявола и той ще бяга от теб. С други думи, кажи не на дявола достатъчно пъти и той ще бяга от теб. Грехът почти винаги започва в умът и точно там трябва да казвате не. Така че молете се Бог да ви даде благодат да кажете не, когато Изкусителят ни напомни колко вкусни са неговите приноси. Чуйте какво пише апостол Павел на Тимотей. В 2 Тимотей, 2 глава, 21 и 22 стих. И така, ако някой очисти себе си от тези заблуждения, той ще бъде съд за почтена употреба. Осветен, полезен на стопанина, приготвен за всяко добро дело.
но бягай от младежките страсти и заедно с тези, които призовават Господа от чисто сърце. Следвай правдата, вярата, любовта и мира. Така че насърчавам ви да ходите с Бог. Ходете с добре подбрани приятели. Никога не правете първата малка стъпка към грехът. Кажете не, когато дяволът се опитва да те примами с удоволствията на греха. Обичайният грях е опасен. Дори апостол Павел изглежда, че е бил хванат в нещо такова. В Римляни той почти плаче на глас в разочарование. Римляни, 7 глава, от 15 до 25 стих. Защото не зная какво правя, понеже не върша това, което искам, а онова, което мразя, не го върша. Но ако върша това, което не искам, съм съгласен с закона, че е добър. И така, сега вече не аз върша това, а грехът, който живее в мен. Защото зная, че в мен, т.е. в моята плът, не живее нищо добро. Понеже желание за доброто имам, но не и сила да го върша. Защото доброто, което желая, не върша, а злото, което не желая, не го върша. Но ако върша това, което не желая, то вече не го върша аз, а грехът, който живее в мен. И така, намирам такъв закон, че при мен, който желая да върша доброто, злото присъства. Защото, колкото за вътрешното ми естество, аз се наслаждавам в Божият закон. Но в частите на тялото си виждам различен закон, който воюва против законът на ума ми и ме заробва под закона на греха, който е в частите ми. Окаян аз човек, кой ще ме избави от това тяло на смъртта? Благодаря на Бога, чрез Исус Христос, нашият Господ. И така, сам аз с ума слугувам на Божият закон, а с плътта на закона на греха. И това е Павел. Вижте, да устоиш на изкушението не е лесно. То не е просто въпрос на силна воля. Ние се нуждаем от сила, за да устоим на изкушението. И Бог ни предоставя точно това, което трябва да правим. Павел обяснява това в 1 Коринтияни 10 глава 30 стих, като казва: никакво изпитание не ви е постигнало, освен това, което може да носи човек. Но верен е Бог, който няма да ви остави да бъдете изпитани повече, отколкото ви е силата. А заедно с изпитанието ще даде и изходен път, така че да можете да го издържите. Бог е верен, той няма да позволи изпитанието да продължи повече, отколкото можем да изтърпим. Така че въпросът е дали извършваш един и същи грях, от който отчаяно се опитваш да се отървеш. Заседнал ли си в кръгът на греха? Само Исус има силата да ви освободи от този грях, в който сте заседнали. Само кръвта на Исус може да те освободи от робството на греха. Грехът расте най-добре в тъмното. Колкото повече го крием, толкова повече процъфтява. Колкото по-дълго се опитваме да се справим сами с него, толкова повече осъзнаваме колко слаби сме всъщност и се чудим дали някога ще бъдем свободни. Не можем да решим този проблем с грехът сами. Не можем да го надхитрим или победим. Не можем да приложим физическа сила. Ние имаме нужда от божествена намеса. Имаме нужда от Спасител и в Неговата милост Бог ни е дал такъв. Името му е Исус Христос. Истинската свобода и избавление можем да намерим единствено в Исус Христос. Единствено в Исус можем да преодолеем борбите, с които се борим толкова дълго. Той не ни гледа със срам или гняв.
Той не се ужасява от нас. Той ни приветства с отворени обятия. Той ни прощава всеки грях, който някога сме извършили, дори онези грехове, които сме извършвали безброй пъти. Той ни казва: иди си и не съгрешавай повече. Исус желае и може да ни освободи от всеки грях, в който сме се оплели. Но трябва да бъдем честни с Него. Трябва да Му признаем, че имаме проблем и не можем да се справим сами. Трябва да се покаем истински. 2 Тимотей, 2 глава, 21 стих казва: и така, ако някой очисти себе си от тези заблуждения, той ще бъде съд за почтена употреба, осветен, полезен на стопанина, приготвен за всяко добро дело. Често пъти ние действаме като света, тъй като се страхуваме от подигравки или критики, които бихме могли да получим, ако покажем, че сме истински последователи на Христос. Дълбоко в себе си се страхуваме, че по някакъв начин, ако се освободим от този свят, когато не живеем светски начин на живот, ние пропускаме нещо. Имаме чувството, че когато сме се отдали на Христос, че когато живееме християнски живот, пропускаме нещо важно в света. Но когато се отделим от този свят, ние не се лишаваме от нищо добро. По-скоро се хващаме за обещанията на Бог, които са много по-големи. Не се съобразявайте с този свят, а се трансформирайте чрез обновяването на ума. Обратното на съответствието е обновеният ум. Начинът, по който Бог гледа на света и нашият живот, е противоположен на всичко, което нашата култура ни учи. Затова ние трябва да сме готови да му позволим да ни промени и да ни научи как да мислим. Тогава ще бъдем подготвени да живеем живот, който му е приятен. Ето защо Павел казва в 1 Коринтияни 9 глава от 25 до 27 стих: а всеки, който се състезава, се въздържа от всичко. Те вършат това, за да получат тленен венец, а ние нетленен. И така, аз така тичам, не като към нещо неизвестно, така удрям, не като че бия въздуха, но уморявам тялото си и го поробвам. Да не би като съм проповядвал на другите, самият аз да стана неодобрен. Така че аз не тичам безцелно. Не удрям като човек, който бие въздуха. Не уморявам тялото си и го поробвам. Да не би като съм проповядвал на другите, самият аз да стана неодобрен. Павел ни казва, че той стриктно дисциплинира тялото си. Той го разпъва. Вижте, грехът е като деликатес. И може да се запитаме, защо да не мога да се насладя поне малко на грях и малко на Бог? Защо просто да не мога да се насладя на греха и след това да се върна при Бог? Добре, светии, първо и преди всичко, грехът винаги ще вземе повече от това, което даваш. Може да си мислиш, че ще го направиш само веднъж, но този еднократен случай ще доведе до често срещано събитие. И това зачестяване ще доведе до пристрастяване. И тази зависимост ще ви вкара в пълно робство. Яков, 1 глава, 15 стих казва: после желанието зачева и ражда грях, а грехът, като се развие напълно, ражда смърт. Грехът е убиец. Грехът се стреми да ни измами. Грехът е временно удоволствие, което има болезнени последици. Още веднъж, нека ви напомня. Псалми 141:4. Да не наклониш сърцето ми към каквото и да е лошо нещо, за да върша нечистиви дела с хора, които беззаконстват.
и не ме оставяй да ям от вкусните им ястия. Нека това да бъде вашата молитва. Нека това да бъде вашият вик. Когато дяволът ви предлага съблазнителна чиния с греховно лакомство, бягайте към Исус. Защото само в Него имаме свобода. Имаме свобода, имаме силата да кажем не. Само в Исус ще имате силата да устоите. Само чрез Него ще имате силата да издържите абсолютно всяко изкушение, пред което може да се изправите. Докато слушате, моля се да приемете тези думи и вярата ви да бъде приповдигната. Моля се всички да имаме непоклатима вяра. Моля се надеждата ни да бъде Христос. Моля се да бъдем закотвени в Исус Христос. Отстоявайте позициите си и се доверете на Господа. Когато врагът дойде срещу вас, бъдете сигурни, че Бог ще ви даде сили да го победите, защото Бог го победи още преди 2000 години на кръста. Повечето хора във време на борба или във време на отчаяние или в сезон на изпитания, те ще молят Бог да ги спаси. Те ще молят Бог да ги избави. Но кажете ми, какво ще се случи, когато помолиш Бог да премахне тази трудност, този проблем, пред който сте изправени, и Той не го направи? Какво ще се случи, когато кажеш на планината да се премести, и тя не се премести? И какво сега? И какво от това? Нека да ви кажа нещо. През онези времена, когато неприятностите просто не си тръгват, когато дъждът просто не спира, молитвата ви трябва да бъде: Боже, върви с мен през тази буря. Боже, дай ми силата да се справя с тези проблеми. Помислете за трите еврейски момчета, които бяха хвърлени в огнената пещ. Бог допусна те да бъдат хвърлени в огъня, обаче Бог беше в огъня с тях. Вижте, Бог не избави Даниил от хвърлянето в бърлогата на лъва, но Бог беше с него там. Във всички тези ситуации Бог беше в бурята, Бог беше в огъня. Той беше точно там, в проблема, с тях. Псалми, 23 глава, 4 стих. Да, и в долината на мрачната сянка, ако ходя, няма да се оплаша от зло, защото ти си с мене. Твоят жезъл и твоята тояга, те ме утешават. Обърнете внимание на това. И в долината на мрачната сянка, ако ходя. Ако ходя. Това не е случай, в който можеш да кажеш: Боже, не ми позволявай да вървя през долината на мрачната сянка. Или: Боже, спаси ме от долината на мрачната сянка. Не. Казва се: ако ходя в долината на мрачната сянка, няма да се оплаша от зло, защото ти си с мене. Твоят жезъл и твоята тояга, те ме утешават. Това, върху което искам да наблегна, е: защото ти си с мене. И искам да знаеш, че Бог е с теб. Бог е с теб в огъня. Бог е с теб в дълбоките води. Той е с теб, когато си в изпитание. Той е с теб и в твоите борби. Така че, ако се окажете в трудност, помнете, че Бог е с вас. Ако се окажете в духовна борба, Бог е с вас. Така че, когато кажеш на планината да се премести и тя не се премества, молете се за сила
да изкачите планината. Когато гигантът не се помръдва, молете се за сила да победите този гигант. Когато товарът, който носите, стане твърде голям, предайте този товар на Господа. Когато се давим в скръб и изглежда, че няма изход, помолете се на Бог да направи възможно невъзможното за човека. Бог е с теб. Ако се бориш с нещо в този момент, ако имаш борба, Бог е с теб. И знай, че тази битка принадлежи на Бог. Нека Той се бие за теб. Единственият начин, по който можете да устоите на огнената пещ, единственият начин да оцелеете в бърлогата на лъва, е ако разберете, че трябва напълно да се предадете на Бог. Да, предайте се на Исус и се молете така. Боже, бъди с мен в това изпитание. Ако трябва да премина през този огън, Татко, тогава премини в този огън с мен. Бъди с мен, Господи. И ако се помолите така, тогава Бог ще ви предостави благодата и силата, от която се нуждаете, за да устоите. Когато се съмняваш, призови Бог. Звучи толкова просто, но да го направим е трудно. Не ни ли е казано в Псалом 50:15? И призови ме в ден на напаст, и аз ще те избавя, и ти ще ме прославиш. Йеремия, 33 глава, 3 стих казва: Извикай към мене и ще ти отговоря и ще ти покажа велики и тайни неща, които не знаеш. Вижте, Бог е навсякъде, по всяко време. Той не е Бог, който идва и си отива. Той винаги присъства. Никога няма да има случай, в който ще призовете Бог и Той да каже: Идвам всеки момент, скоро ще бъда там. Не, Бог е нашето минало, настоящо и бъдеще. Какво ще кажете за Даниил, когато беше хвърлен в бърлогата на лъва? Кой беше с него? Вижте Моисей, когато видя горящият храст, когато се изправи пред Червено море, кой беше с него? Вижте Давид, когато се изправи срещу гиганта Голиат, кой беше с него? Не беше ли Бог? Той беше там през цялото време. Искам да ви попитам. Ако сега погледнете назад към живота си, можете ли да видите Божията ръка върху вас? Не беше ли Бог този, който те извади от онази връзка, която и ти знаеше, че не е добра за теб? Ами онази работа, която изцеди живота ти? Ами онази нощ, когато можеше да се случи най-лошото, но никога не се случи? Така че не можеш да ми кажеш, че Бог не е бил с теб. Бог беше с теб във всичките тези ситуации и продължава да бъде с теб. Истината е, че повечето от нас не се доверяват на Бог. Повечето от нас не чакат Бог през повечето време. Но Той ни чака. Той ни чака да повярваме. Вижте какво се казва в Еремия, 29 глава, 11 стих. Защото аз зная мислите, които мисля за вас, казва Господ. Мисля за мир, а не за зло, за да ви дам бъдеще и надежда. Той ни чака да повярваме, светии. Той казва: Не бой се, защото аз съм с тебе. Не се ужасявай, защото аз съм твой Бог. Ще те укрепя, да, ще ти помогна, да, ще те подкрепя с праведната си десница.
Затова ви казвам. Всичко, каквото поискате в молитва, вярвайте, че сте го получили и ще ви се сбъдне. Това са обещания. Обещания, които чакат само нас да повярваме. Да повярваме на думите му, че има изход за нас, че има изход за теб, когато изглежда, че няма. Обещания за снабдяване и възстановяване. Има чудо, което те чака. Така че, призови Бог. Когато се съмняваш, призови Бог. Колко пъти прибягваме първо до приятел, когато имаме трудност? Колко пъти търсим помощ от други хора? Ние търсим от тях напътствие, утеха. Ние отиваме при хората. Но когато се натъкнеш на много голяма трудност, когато срещнеш твоят Голиат в живота ти, когато се сблъскаш с нещо, на което нямаш решение, призови Бог. Той дава сила на слабите, надежда на тези, които нямат, утеха на наранените. И затова искам да осъзнаеш, че Бог никога не е твърде далече. Той никога не спи. Защото Бог толкова обикна света, че даде своят единствен син, за да може всеки, който повярва в него, да не умре, а да има вечен живот. Защо? Защо Бог направи това? Защото Той те обича. Защото Той иска да имаш вечен живот и един ден да бъдеш с Него в рая. Той иска да има близки взаимоотношения с теб. Той иска да го търсиш. Той знае, когато ни боли. Той знае, когато се чувстваме тъжно. Той знае, когато се чувстваме наранени. Дръж се, придържай се към обещанията, които ни е дал в Словото си. Призови го, когато имаш нужда от изцеление. Призови го в ден на беда. Призови го, когато си отчаян. И той каза в Еремия 33:3: Извикай към мене и ще ти отговоря. И ще ти покажа велики и тайни неща, които не знаеш. Но не го призовавай само когато си в беда. Не го призовавай само когато имаш нужда от нещо. Призови го и когато всичко е наред в живота ти, когато семейството ти е здраво, когато бракът ти е стабилен, когато финансовото ти положение е добро. Призови го, за да му благодариш. Призови го, за да го възхваляваш. Призови го, за да му кажеш: Винаги ще бъда с теб, Исусе. Призови Бог. Ако се окажете подложени на атака, в който и да е момент от живота ви, запомнете. Ефесяни 6 глава от 10 до 12 стих се казва: Най-после заяквайте в Господа и в силата на Неговото могъщество. Облечете се в Божието всеоръжие, за да можете да устоите срещу хитростите на дявола. Защото нашата борба не е срещу кръв и плът, но срещу началствата, срещу властите, срещу духовните сили на нечестието в небесните места. Исус Христос превъзхожда всеки демон, всяко княжество, всеки владетел на тъмнината, включително и дяволът. Исус Христос превъзхожда всичко и всеки. И като дете на Бога, ти се биеш от позиция на победител. Не се борите. Не се биете за победа, а от позиция на победител. Защото битката вече беше спечелена от нашият Господ и Спасител Исус Христос. Докато израствате като християнин, ще дойде време, в което ще трябва да увеличите знанията си. Библията казва: Моите хора погиват поради какво? Липса на знание. Липсата на знание е опасно нещо. И ето защо е толкова опасно.
Опасно е, защото когато сте в битка, не можете да се биете без оръжие и без видимост. Християнският живот е битка. Затова ни е казано да водим добрата битка. Затова ни е казано, че се борим срещу началствата, срещу властите, срещу духовните сили на нечестието в небесните места. Затова Библията казва: но този, който издържи до край, ще бъде спасен. Всичко това ни казва, че когато изберем да следваме Христос, ние ставаме членове на Неговата армия. Ставаме Негови войници. Така че, как бихме могли да влезем в битка с липса на знание за врага? Как ще влезете в битка, когато не знаете какви са вашите оръжия и как да ги използвате? Липсата на знание, за съжаление, е това, което унищожава твърде много християни. Без знание, ти и аз ще загинем според Библията. Ще загинем, защото ще станем страхливи. И страхът наистина идва, когато Исус Христос не присъства в нашето ежедневие. Разбира се, че може да се стреснете при мисълта, че трябва да се борите с зли княжества, срещу духовните сили на нечестието. Разбира се, че ще се стреснете при мисълта, че ще трябва да се борите с демони. Но когато имате знание, аз и вие няма да се страхуваме. Когато имаме знание, няма да загинем. Когато имаме знанието, че Исус Христос притежава власт над всичко, тогава няма да загинем. Когато имаме знанието, че Исус Христос е над царството на тъмнината, то тогава страхът ще изчезне от нас. Ето защо е толкова важно да познаваме Божието Слово. Защото Библията казва в Яков 2 глава 19 стих: ти вярваш, че Бог е един. Добре правиш. И демоните вярват и треперят. Не трябва да бъдете подтикнати към страх или безпокойство от царството на тъмнината. Библията казва в Лука 10 глава 17 стих: и 70-те се върнаха с радост и казаха: Господи, в Твоето име и бесовете ни се покоряват. Вижте, само името на Исус Христос притежава достатъчно сила да победи дявола. Само Неговото име носи сила. Така че ви насърчавам, когато сте в битка, да призовете Божият Син, този, който има власт над всичко. Живейте в свобода и смелост. Да, може да се наложи да се изправите срещу демон в някакъв момент от живота си. Може да се наложи да се биете с духовните сили на нечестието. Но ако Бог е с нас, то тогава кой може да е против нас? Дори самият дявол е победен враг. Лука 10:19: ето, дадох ви власт да настъпвате змии и скорпиони и власт над цялата сила на врага, и нищо няма да ви навреди. Ние имаме власт чрез името на Исус Христос. Ние имаме власт чрез кръвта на Исус. Чрез вяра ние трябва да упражняваме тази власт, и това е видът знание, който трябва да имаме. Портите на ада не могат да наделеят. Те няма да наделеят, защото имаме знание. Имаме знанието за властта, която ни е дадена от Христос. Ние имаме силата чрез Святия Дух, за да победим дявола. Ние знаем, че Бог има ангели, разположени около нас. Ние сме обградени от ангели, които защитават мен и вас като Божии деца. Нека да ви напомня, че има две царства: царството на светлината и царството на тъмнината.
Когато се предадете на Исус, когато предадеш живота си на Исус, знаеш ли какво се случва? Ти се прехвърляш от царството на тъмнината към царството на светлината. В момента, в който сме приели Исус, преминаваме от тъмнина към деца на Неговата чудесна светлина. Сега, нека да ви кажа нещо. Знаете ли, че тъмнината се дразни от светлината? Тъмнината не може да понесе светлината. И знаете ли какво означава това? Означава, че дяволът не може да ви понася. Но също така означава, че Бог Всемогъщият ще ви даде сила. Лука 10:19. Ето, дадох ви власт да настъпвате змии и скорпиони и власт над цялата сила на врага и нищо няма да ви навреди. Исус ни казва тук, че ние имаме сила над врага. Няма нищо, което дяволът може да ти направи, когато знаеш кой си в Христос. Сега, може би се нуждаеш от малко насърчение, защото си бил атакуван от врага, но искам да ти кажа, да те насърча дори. Бог ти е дал оръжия. Той ще ти даде стратегия. Той е готов да поднови силата ти. През този сезон, в който сте, трябва да знаете, че Божието Слово е достъпно за теб, като вярващ. Започни да декларираш, че си повече от победител, че си глава, а не опашка, че си отгоре, а не отдолу. Ръцете ти са благословени, краката ти са благословени. Ти си благословен в града, ти си благословен на полето, Бог върви с теб. С Бог всичко е възможно. И, светии, ако можете да поддържате вярата си, ако можете просто да останете силни във вярата, Бог ще се проявява в живота ви. Независимо какво дяволът хвърля на пътя ви, запазете доверието си в Христос. И затова сега се моля да откриете, че Бог ви дава нов сезон, че Бог подновява силата ви. Насърчавам ви да се подготвите за невъзможното да се случва в живота ви. Насърчавам ви да говорите с вяра. Невъзможното е на път към вас. Насърчавам ви да не спирате да вярвате. Въпреки вашите трудности, въпреки това, което знаете, въпреки това, което виждате. Светии, ние сме благословени. Никой не е по-благословен от нас. Ако вие сте с Христос, вие сте благословени. Имате дарби вътре във вас. Така че не се страхувайте. Не се поддавайте на страха. Бог е с вас. Бъдете трезви. Бъдете внимателни. Бъдете внимателни и предпазливи по всяко време. Бъдете трезвени, будни. Противникът ви, дяволът, като рекаещ лъв обикаля, търсейки кого да погълне. Това е Божието Слово в 1 Петрово, 5 глава, 8 стих. Имали ли сте чувството, че нещо се случва в живота ви и има нещо по-дълбоко от това, което очите ви виждат? Имали ли сте чувството, че нещо се случва в семейството ви, което не изглежда естествено? Сякаш има някаква друга сила, която работи. Защото това е едно след друго. Атака след атака. Атака след атака. Битка след битка. От друга гледна точка, чувствали ли сте някога, когато нещата се объркат в домовете ви, когато имате проблеми с децата ви, това да се отразява на работното ви място? Или когато нещо се случва в брака ви,
това да засяга вашето отношение с децата ви. Или ако имате някакви проблеми на работното ви място, това да се отразява в семейството ви. Всички тези неща са взаимно свързани и също така ни напомнят, че ако дяволът може да се закрепи в една от тези области, то тогава той е спечелил въздействието на всички тези области. Дяволът се опитва по безпрецедентен начин да унищожи семействата днес. Той иска да наруши мирът и разбирателството в семействата. Сатана знае, че ако християнското семейство е непокътнато, ако християнското семейство служи на Бога в единство, то става едно от най-силните оръжия срещу неговите измами. От денят, в който Сатана бълва лъжите си, той е в процес на разрушение. Дяволът се занимава с това да сее раздори и разделение в домовете ни. Той се стреми да предизвиква безсмислени спорове и конфликти. Дяволът се стреми да отдалечава сърцата ни от нашият съпруг или съпруга. Дяволът се стреми да направи децата ни да бъдат непокорни и да им вложи дух на оплакване, дух на бунтовничество. Сатана иска да унищожи нашите семейства, защото знае, че духовният слаб дом е лесен начин да ни отдалечи от Бог. Той не е нов в това. Той се занимава с това от много време. Стратегията на Сатана е да се опита да раздели и завладее семействата. И след като постигне целта си, той предизвиква унищожение в членовете на семействата. И Библията е пълна с истории за семейства, които паднаха от разрушаването на врага. Ако Сатана е успял да разклати семействата на гигантите на вярата в Библията, като Авраам, Яков, Давид и Соломон, трябва да сме наясно с плановете на врага и да се подготвим и да защитим домовете си. Трябва да си вземем поука от тях и да бъдем наясно с плановете на врага и да защитим домовете и семействата си. Сега, когато става въпрос да защитим себе си и семействата ни от измамите и нашествията на врага, първият въпрос е: как дяволът получава достъп до нашите домове и умове? Как се опитва да получи достъп, за да разклати или направо да разруши семейството и животът ни? Един от най-големите начини, по които дяволът придобива опора в нашите семейства днес, е чрез медиите. Музиката, филмите и социалните медии, които са огромни точки за достъп до нас и семействата ни. Музиката получава достъп до нашите умове и тела по начин, по който малко други медии могат да въздействат по този начин. Посланията в музиката днес са пълни с греховни теми, като поход, секс, насилие и много други. Това е един от най-лесните начини за Сатана да получи достъп до умовете и душите ни. В музиката слушаме текстове, които ни променят. Преди да го осъзнаем, започваме да мислим, че тези греховни теми не са толкова лоши. И поход, блудство, насилие, бунт биват вкоренени в сърцата ни, следователно и в домовете ни. Също така филмите и телевизията са перфектни пътища за врага да пусне корени
в домовете ни. Ние непрекъснато гледаме филми, пълни с насилие, секс, проклятия и всякакви други неща, които се настаняват в нашите умове и сърца. Изследванията показват, че до пети клас всяко дете е видяло средно 8000 убийства по телевизията. Помислете за това. Помислете как Сатана може да използва това, за да спечели достъп в нашите домакинства. Да не говорим за цялото демонично съдържание по телевизията и филмите. Има филми и предавания, пълни с съдържание за демони и зли духовни сили, които доброволно пускаме в домът ни. По този начин буквално отваряме врата за Сатана да дойде и да живее в нашия дом. Същото важи и за социалните медии, които имат всичките тези елементи и качества, но също така имат допълнително съблазняване, пристрастяване и нуждата да знаете мнението на другите хора за вас. Въпросът за нас сега е как да устоим на хитростите на дявола в нашите семейства. Как можем да затворим вратата, през която врагът влиза? Първо, можем да бъдем много по-бдителни относно избора на забавление, които позволяваме в домовете ни. Трябва да контролираме цялото съдържание, което влиза в домовете ни, по един или по друг начин. Също така, когато става въпрос за опазване на домовете и семействата ни, трябва да практикуваме редовно семейно поклонение и да отделяме време за Христос семейно. Ако семейството започва и завършва денят си с молитва, поклонение и четене на Библията, то това ще направи много по-трудно дяволът да се закрепи за това семейство. Това семейство, което се е препасало с колана на истината, нагръдника на правдата, щитът на вярата, шлемът на спасението и мечът на духа. Тези семейства, които облекат Божията броня, ще бъдат предпазвани от измамите и изкушенията на врага. Нека да облечем Божията броня и да бъдем духовни войни. Нека да защитим домовете си от врага. Нека се противопоставим на дявола и той ще бяга от нас. Божии хора, отговорете на призива на Христос. Кажете да на Бог и се съпротивете на дявола. Отхвърлете лъжата и се доверете на Христос днес. Няма време за губене. Библията казва, че дяволът обикаля като ревящ лъв, търсейки кого да погълне. Така че това означава, че иска да губиш време в преследване на земни удоволствия, които са кратковременни. Той иска да умреш без изобщо да мислиш къде ще отидеш един ден. Така че, днес, ако чуете Божият глас, не закоравявайте сърцето си. Христос чука на вратата на сърцето ви. Той ви призовава да се покаете и да приемете любовта, която Той има за вас. Така че, насърчавам ви да се отвърнете от греха си и да се обърнете към Бога. Земното удоволствие не може да ви предложи нищо в сравнение с вечната радост, която можете да откриете в Исус. Дяволът се стреми да убива и да унищожава, но Исус идва, за да донесе живот в изобилие, изобилен живот. Ние имаме само един кратък живот за живеене. Ще го прекараме ли в
собствените си егоистични желания? Или ще се покорим на планът, който Бог има за нас? Ще живеем ли живот, мислейки, че имаме време? Или ще живеем живот за Бог, сякаш днес е последният ни ден на земята? Бог няма да ни измами. Бог не иска да ни измами. Бог няма никога да ни остави в неведение. Той ни дава яснота в Неговото Слово за това какъв е планът Му за нас. Целта Му е да ни предложи вечен живот чрез кръвта на Неговият Син Исус Христос. Той ни дава всичко, от което се нуждаем, тук на земята, както ще ни даде и вечен живот на небето. Вечният живот, спасението, не можеш да го получиш чрез добри дела или посещението в църквата. Спасението зависи от Неговата доброта и милост. Всичко, което трябва да правим, е да приемем поканата. Но тази покана няма да трае вечно. Животът ни е като пара. В един момент си тук, а в следващият те няма. Не съжалявайте никога, че прекарвате повече време с Господа. Не съжалявайте никога, че прекарвате време в молитва и четене на Божието Слово. Искам да ви попитам, молите ли се, макар и всичко да е наред в живота ви? Или само се молите, когато имате нужда от нещо? Проверете сърцето си, защото ако наистина вярвате, че Исус е истината, пътят и животът, тогава, както книгата на Матей казва, ако някой иска да дойде след мен, нека се отрече от себе си, нека вдигне кръста си и нека ме последва. Ако наистина вярвате, трябва да общувате с Бог всеки ден, не само в трудни времена. Ако наистина вярваш, тогава ще живееш живот, в който ще живееш, знаеки, че не си перфектен, но когато си слаб, когато си изкушаван, ще се обърнеш към Бог за сила. Ние служим на Бога, който е създател на всичко. Словото Му държи звездите в небето и планетите. Ние служим на Бога, който седи в центърът на Вселената и е преброил космите на главите ни и мярката на сълзите, които сме изплакали. Той е Бог, за който няма нищо невъзможно. Той е най-великият. Нищо не е трудно за Него. Светии, укрепете вярата си и вярвайте, че Бог ще направи невъзможното. Ако наистина вярвате, че Исус е Син на живият Бог, тогава Му дайте тронът на сърцето си. Ходете с вяра, а не с виждане. Не бъдете невярващ християнин. Бъди до край с Христос. Божии деца, не се измъчвайте в сърцето си. Не се чувствайте победени в ума си. Без значение пред какво се изправяте, бъдете закотвени, непоклатими в Исус. Изпитанието, пред което сте изправени, може да не е като на Павел и Сила в затвора, може да не е в бърлогата на гладни лъвове, но вашата ситуация може да изглежда също толкова безнадежна и също толкова плашеща. Обаче, когато сте в разгарът на това, когато няма къде да отидете, не си позволявайте да се разтревожите. Бъдете непоклатими във вярата си, бъдете непоклатими, защото имате Божиите обещания, така че не се отказвайте от тях. Бъдете непоклатими, защото имате Святия Дух, който ще бъде вашата сила и вашият помощник. Исус Христос е единствената сигурна основа в този студен и непрекъснато променящ се свят. Той е нашата устойчива котва.
Вижте, обстоятелствата се променят, хората се променят, социалните норми се променят и обществените възприятия се променят, но Словото Божие остава вярно завинаги. Така че, бъдете непоклатими светии. Запитайте се, къде е надеждата ви? На какво е изградена надеждата ви? На каква основа стоите? Моята надежда е в живото и истинно Слово Божие, което предлага надежда на болните, надежда за грешника и надежда за борещият се християнин. Сигурността на вашата надежда трябва да се основава на Словото на Бога, защото в началото беше Словото, и Словото беше Бог, и Словото е Бог. Това е, което го прави толкова мощно. Така че, когато се съмнявате, уповавайте на Божието Слово. Вземете примерът на Даниил в Библията. Въпреки, че беше хвърлен в бърлогата на лъва, той беше непоклатим във вярата си. Той беше закотвен в Исус. Погледнете Павел и Сила. Те бяха бити и оковани в тъмница. Но те все пак намериха вяра да се молят и хвалят Господа в полунощ. Защо? Защото те знаеха, че този, към който са закотвени, е по-голям от техните обстоятелства. Те знаеха, че Исус Христос беше по-голям от тези окови, от тези вериги. Той е по-голям от всяко наказание, което бяха изтърпели. Така че, дори и да нямате никакви шансове, продължавайте да се доверявате на Господа и Той ще срази врагът. Матей, 17 глава, 20 стих казва: Той им каза, поради вашето маловерие, защото истина ви казвам, ако имате вяра, колкото си напово зърно, ще речете на тази планина, премести се от тука там и тя ще се премести и нищо няма да ви бъде невъзможно. Това е много силно напомнане за това колко е мощна вярата. Нека сега да ви насърча. Любовта на Исус Христос е достатъчно голяма, за да покрие всеки грях. Независимо колко е голям грехът и колко са много греховете ви, любовта на Господа може да превърне вашата грешка в урок, който ще ви бъде от полза в дългосрочен план. Когато Библията казва «Съкрушено и разкаяно сърце», аз вярвам, че това е състояние, при което виждате Исус Христос в цялата му любов, в цялата му чистота. И си толкова поразен от това, че съжаляваш за грехът, който си извършвал в живота си. Разбитото сърце, съкрушеното сърце, е покаяващо се сърце. Сърце, което е било осъдено за греха си. Бог обича онези, които отиват при Него съкрушени, с осъзнаването, че са съгрешили срещу всемогъщия, срещу милостивия, срещу любящият баща. Бог обича онези, които идват при Него съкрушени, с осъзнаването, че Бог е бил верен към тях. Той е бил милостив към тях. Той е бил мил с тях, дори когато са били в грях. Така че слушайте, не се отчаивайте. Не позволявайте на дявола да ви изпълни със срам и вина. Когато Исус Христос ти предлага милост и прошка. Светии, покайте се. Бъдете изобличени, а не осъдени за вечността. Да не се смущава сърцето ви. Вие вярвате в Бога. Вярвайте и в мене. Това са думите на Исус в Йоан, 14 глава, 1 стих. Ако си приел Исус Христос като свой Господар и Спасител, тогава имаш всички причини да не се тревожиш. Тогава имаш всички причини да не се притесняваш за нищо.
Това, което знаме, че в един или в друг момент животът ще те постави в положение, в което ще имаш нужда от помощ. Може да имате нужда от помощ с детето ви. Може да имате нужда от помощ, за да изгоните демон. Може да имате нужда от помощ за преодоляване на трудност. Знам, че в един или в друг момент ще имате нужда от помощ. За да получиш помощ от хората, често пъти трябва да дадеш нещо в замяна. Когато получаваш помощ от хората, често пъти не е безплатно. Помощта от хората идва с: ти спомняш ли си какво направих за теб? Или някой ден и аз може да имам нужда от помощ, така че тогава ще ми се отплатиш. Но знаете ли, имам добри новини. Има Бог, който ти предлага помощ, без да иска нещо в замяна. Има Бог на небето, който винаги ще ти помогне. Той винаги ще ти окаже подкрепа, без да иска да му се отплатите. Всъщност, Давид говори за помощта, предложена от Бог, като казва в Псалми 121: Издигам очите си към хълмовете, откъдето иде помощта ми. Помощта ми е от Господа, който е направил небето и земята. Животът на християнина не е лесен. Самият Исус каза: Ако мен гониха, то и вас ще гонят. Но той ни каза да имаме мир в него, защото той е победил света. Имаш ли проблем с гнева? Провери сърцето си. Имаш ли проблем с самоконтрола? Имаш ли проблем с хазарта? Продължаваш ли да извършваш един и същи грях? Да, това са големи трудности. Пазете сърцето си, защото от него са изворите на живота. Това казва Библията. Повечето проблеми в живота ви идват от това, че не пазите сърцето си. Не се страхувайте от това, колко е голям врагът ви. Не се плашете. Вместо това, вземете оръжията си. Вместо това, застанете в молитва. Вземете Словото Божие. Имайте радост и мир насред вашите незгоди. Това са нещата, които дяволът не може да понася. Аз вярвам, че една от причините, поради които сърцата ни не трябва да са разтревожени, е в Йоан 14 глава, 6 стих. Исус му каза: Аз съм пътят и истината и животът. Никой не дохожда при Отца, освен чрез мене. И ако продължим да четем Йоан 14 глава, стих 16, там се казва: И аз ще поискам от Отца, и Той ще ви даде друг утешител, за да пребъдва с вас до века. И така, от тези два стиха знаем, че ако си приел Исус Христос в сърцето си, значи си приел Този, който е пътят, истината и животът. Няма нищо, с което Той да не може да се справи. Няма нищо, което Той да не знае. Той е отговорът. Той е решението за всичко. И фактът, че Той ни е изпратил помощник, прекрасният Свят Дух, това означава, че имаме помощ, когато се окажем в беда. Имаме сила във време на слабост и имаме напътствие във време на несигурност. Така че не позволявайте на сърцето ви да е разтревожено, смутено. Защото ако сте приели Исус Христос като свой Господар и Спасител,
и ако се подчиним на неговият авторитет и власт в сърцата си, то тогава аз и вие сме като овце на добрият пастир. Ако знаете какво предстои, може да се подготвите. Затова Библията казва: облечете Божията броня. По този начин ще можете да устоите в зъл ден. Ние трябва да сме готови. Трябва да сме подготвени за това, което предстои. Ние трябва да имаме стратегия. И преди всичко, ние трябва да се доверим на Господ. Като деца на Бога, трябва да се доверяваме на Исус, а не на други неща. Някои ще се крият в подземни бункери. Някои се доверяват на науката. Други се доверяват на лекарите. Но когато се окажеш в беда, когато здравето ти е атакувано и лекарите не могат да направят нищо за теб, когато бъдещето ти е атакувано, когато вашата стабилност е атакувана, когато сте под постоянни атаки, тогава ще осъзнаете, че имате нужда да призовете по-висша сила. И изведнъж Библията ще започне да има значение за вас. Защото ще трябва да разберете коя е Божията броня и как да я облечете, която е спомената в Ефесяни 6 глава. Трябва да познавате Божието Слово, за да може да стоите твърдо във вяра и да декларирате Неговите обещания. Трябва да знаеш как да се молиш. Трябва да изградиш основа върху вярата. Трябва да имаш убеденост за вярата. Как изглежда злият ден за вас? Може би е ден, в който се изкушаваш да се върнеш отново в тази зависимост, в която си бил преди. Може би е ден, в който дяволът ви поваля с несигурност и ви кара да се чувствате безполезни. Или може би е ден, когато се доверявате на някой ваш близък и той ви предаде и имате желание да му отмъстите. Вижте, това са дните, когато нашата вяра е подложена на тест. И ние трябва да вземем съзнателно решение да продължим да следваме Исус независимо от цената. Вие не сте безпомощни. Бог е на ваша страна. Той е този, който ви помага да се справите с всичко, пред което се изправяте. Той ви изпълва със Святия Дух. Той е този, който е способен да победи всяка сила на тъмнината. В Притчи 16 глава, 3 и 4 стих, Библията казва: Възлагай делата си на Господа и ще се утвърдят твоите намерения. Господ е направил всяко нещо за себе си, дори и нечестивия, за денят на злото. Господ има план за всичко, дори и за нечестивият, за денят на злото. Няма начин да се отправите към неизвестното без Исус. Просто няма начин. Няма начин да сте в мир с неизвестно бъдеще, където всичко може да се случи без Исус. Предай се напълно на Господа, защото не знаеш утре какво предстои. Не знаеш тази година какво ти носи. Просто не знаеш какво или кой ще почука на вратата ти. Някои хора си правят планове какво ще правят с парите си, но безработица почука на вратата им. Някои хора работят усилено, за да постигнат определени неща, но болестта почука на вратата им. Други бяха добре, наслаждаваха се на живота,
докато несигурност и безпокойство не почука на вратите им. Така че ти какво ще правиш? Какво ще правиш? Когато сте в буря, време е да се фокусирате върху Словото на Бог. Време е да се фокусирате върху молитва. Време е да се фокусирате върху молитвата. Една от най-често срещаните характеристики на всеки филм са супергерои, са злодеите. Злодеите са станали също толкова емблематични сами по себе си, колкото добрите герои. Сега, дори ние като християни, ние също се борим с различни врагове. Сега ще разгледаме някои от тези врагове и ще се опитаме да определим кой е нашият най-голям враг или по-скоро кой е основният ни враг. Кой е основният враг на християните? Много хора биха започнали с дявола – Сатана. Дяволът е общият враг на всеки вярващ. Сега Библията ни дава много информация за този враг, наречен дявол. През страниците на Библията дяволът започва да работи от Битие, в Едемската градина и чак до Откровение. Аз вярвам, че Библията ни дава толкова много информация за дявола, защото съзнанието идва мъдростта. И ние трябва да знаем срещу кого се изправяме, защото дяволът има много лица на злото. Вижте, Библията ни казва, че дяволът някога е бил ангел, който е паднал, защото е искал да се издигне над Бог. Той беше ангел, за когото беше установено, че притежава духът на гордост. Той желаеше да му се покланят. Той желаеше да бъде всемогъщ. Библията ни казва: и падна от небето ти, о Луцифер, утринна звезда. В Исаия 14 глава 12 стих. Дяволът е изхвърлен на земята и от тогава той воюва с Божиите хора. Този враг, наречен дявол, е измамник. Библията ни казва, че той е крадец и баща на лъжата. Казва ни се също, че той е обвинител на Божиите хора. Дори ни се казва, че той се преправя като ангел на светлината. Със сигурност дяволът е страшен враг, но Библията също така ни дава инструментите, за да победим дявола. Библията ни казва да се противопоставим на дявола и той ще бяга от нас. Апостол Павел ни казва да облечем пълната Божия броня, за да се защитим от началствата, от властите и световните владетели на мрака. Исус ни напомня, че Библията е мощна защита срещу дявола. От неговият опит, когато беше изкушаван в пустинята. И така, дяволът е враг, който идва в много форми. Но за щастие Библията ни казва точно как можем да се справим с него. Можем да му се противопоставим, можем да се бием с него, с пълната Божия броня и можем да използваме Божието Слово срещу него. Сега, друг общ враг, за който трябва да сме наясно, е светът. Библията казва, че приятелството със света е вражда с Бог. Библията казва: не обичайте света, нито светските неща. Ако някой обича света, любовта към Бога не е в него. Като християни, ни е казано, че трябва да бъдем в света, но не от света. Сега, нека да изясним това. Светът не са хората на света. Ние не сме призовани да бъдем отделени от хората. Светът, както Библията описва, това е система, която действа срещу Бог. Това е световна система,
Това са моралните световни стандарти, за което ни е казано да бъдем отделени. Система, която започва с Каин в Битие глава 4, където той реши, че ще установи свои собствени правила и начин на живот. Това е система, която доведе до унищожаването на света, от наводнението и Ной, който построи ковчег под Божиите указания. Световната система е това, до което доведе Содом и Гомор, и те бяха унищожени от Бог. Вие виждате, че като вярващи ни се казва, че светът ще ни мрази, защото са мразили Христос. И ние сме Негови. Но също така ни се казва, че Христос е победил света. Следователно, не е нужно да се страхуваме от света. Така че, до тук установихме, че дяволът е нашият общ враг като вярващи. Светът също е наш общ враг като вярващи. Аз лично вярвам, че нашият най-голям враг не е дяволът. Аз вярвам, че нашият най-голям враг не е този свят. Скъпи мои приятели, най-големият враг, с който християнинът се сблъсква, е самият себе си. Това е плътта. Ако се съпротивляваш на дявола, той ще бяга. Така казва Библията. Ние можем да бъдем в света, но не от света. Но нашата плът може да бъде нашият най-голям противник. Защо? Защото не можем да се отделим от себе си. Плътта няма да избяга, ако и се съпротивляваш. Ще дойде да те изкушава отново и отново. Можеш да устоиш на плътта си днес, но това същото изкушение ще се върне, за да изпита плътта утре. Ще трябва да се противопоставите на плътта още веднъж. Помислете за това. Когато дяволът иска да ви изкуши, той се обръща предимно към плътта, където светът ви изкушава. Когато светът ви изкушава, той се обръща към плътта. Исус ни казва, че ако не се родим отново, ако не станем ново създание, не можем да видим Царството Божие, освен ако плътта, азът, не бъде прероден и стане ново създание. Ние постоянно ще бъдем в битка с себе си. Библията ни казва, че в Христос ние сме нови творения. Павел описва сложна вътрешна битка, където нещата, които иска да прави, той не ги прави. И нещата, които не иска да прави, ги прави. Тази интензивна вътрешна борба описва не само преживяването на Павел, но на всички нас. Всички ние имаме тази вътрешна борба в себе си. Всички имаме тази битка вътре в себе си, между плътта и духа. Духът се опитва да ни привлече към Бог, а плътта ни отдръпва от Бога. Духът ни дърпа към живот, а плътта ни дърпа към смърт. Духът е нашата вътрешна светлина, а плътта е нашата вътрешна тъмнина. Духът произвежда плодовете на духа, а плътта произвежда различни похоти. Едно от решенията, които Библията ни дава, е, че трябва да разпънем плътта. Какво означава това? Вижте, има два вида семена в нас. Има семе на светлината и семе на тъмнината. Семето на тъмнината е плътта, а семето на светлината е духът. Сега, имайте предвид, че Исус Христос казва: Аз съм светлината на света. Който ме последва, няма да живее в тъмнина, но ще има светлината на живота. Колкото повече от Христос имаш, толкова по-ярка
е светлината в живота ти. Ако храним и поим семето на светлината, което е твой дух, то ще расте все по-ярко и по-ярко. И тази светлина няма да остави място на тъмнината. Обаче, ако храним и поливаме семето на тъмнината, което е нашата плът, то тогава тъмнината ще расте. Нещата, които гледаме, нещата, които слушаме, компанията, в която сме, всички тези неща определят дали светлината на Исус Христос завладява живота ви или тъмнината и греха. Така че разпъването на плътта означава да спрете да храните и поливате семето на тъмнината, което е плътта. Трябва да държим плътта ни гладна. Това означава, че не можем да гледаме всичко, което плътта желае. Не можем да слушаме всичко, което плътта иска. Не можем да се мотаем с хора, които само ще подхранват нашите плътски желания и намерения. Ние трябва да държим плътта си гладна. Трябва да оставим това семе на тъмнината гладно, което се стреми да съгрешавате и да се бунтувате срещу Бог. Сега, как можем да храним светлината? Как можем да храним духът? Псалом 119, 11 стих ни казва: В сърцето си опазих Твоето слово, за да не съгрешавам пред Теб. Това означава, че начинът, по който можем да храним духът, е чрез дълбоко гумуркане в Божието слово. Начинът, по който подхранваме светлината в живота ни, е чрез Словото на Бога. Трябва да позволим на Словото да ни говори и да тече през нас. Божието Слово е най-доброто ръководство, когато става въпрос за това как да победим дявола, светът и плътта ни. Както казах, нашият най-голям враг е плътта, защото това е враг, с който трябва да се борим ежедневно. Това е враг, който трябва да разпъваме всеки ден. Но добрата новина е, че имаме инструментите да покорим нашият най-голям враг. Бог ни е дал сила, чрез Святия Дух, да победим плътта. Когато се фокусираме върху Исус, когато се фокусираме върху Божието Слово, когато се фокусираме върху молитвата, тогава светлината на Христос в нас ще става все по-ярка и по-ярка. Когато дяволът се опита да ме осъди, разбрах, че няма осъждане в Христос. Когато дяволът посочи моята слабост и ми се присмее, открих, че благодата, предложена ми от Господа, е достатъчна за мен. Когато съм слаб, Неговата сила се проявява съвършено. Обичам Исус, защото когато Сатана се опита да ми каже, че не съм достоен за любов, поради греха, открих, че мога да се доближа до престола и милостта на Христос. Намерих открита покана да дойда смело към трона на благодата, така че да мога да получа милост и да намеря помощ в момент на нужда. Няма значение колко недостоен, колко неквалифициран или колко нещастен си мислиш, че си. Ако Бог е с теб, тогава никой не може да бъде против теб. Ако Той казва, че е на твоя страна, по-добре повярвай и ще те изведе към победа, 100% гарантирано. Неговите обещания са по-големи от прогнозите на човека. Така че, когато светът ви каже, че нямате шанс, или когато дяволът ви казва просто да се откажете, стойте твърдо във вярата.
бъдещето ви не се определя от статистически данни или отхвърляне на зарове. Вашето бъдеще се определя от Бог. Доверете се на Бог и Той ще снабди всичко, от което се нуждаете за предстоящата битка. Когато сте с Бог, няма да има нещо, което ще е невъзможно за вас, защото за човека някои неща са невъзможни, но за Бог няма нищо невъзможно. Искам да ви напомня какво казва Словото в Еремия 23 глава 11 стих. Защото аз знам мислите, които мисля за вас, казва Господ. Мисля за мир, а не за зло, за да ви дам бъдеще и надежда. Също и в Матей 11 глава от 28 до 30 стих. Елате при мене всички, които се трудите и сте обременени, и аз ще ви успокоя. Вземете моето иго върху себе си и се научете от мене, защото съм кротък и смирен по сърце. И ще намерите покой на душите си, защото моето иго е благо и моето бреме е леко. Тук Бог ни казва да поставяме надеждата си в Него и да се държим за Него. Ние също така сме насърчени да бъдем радостни и да имаме благодарно сърце при всички обстоятелства. Павел ни казва в Първо Солунци, 5 глава, от 16 до 18 стих. Това, което се казва, е също толкова актуално и днес, колкото по онова време. Той ни насърчава, като казва: винаги се радвайте, непрестанно се молете, за всичко благодарете, защото това е Божията воля за вас в Христос Исус. Ако можем да живеем тези думи, ако можем просто да се държим за Бог, без значение пред какво сме изправени, ние ще преодолеем всички препятствия, всички проблеми, пред които сме изправени в този свят. Сега, ето защо Божието Слово е мощно. Когато го четеш, то действа като огледало. И когато четеш Божието Слово, трябва да се запиташ: това истина ли е за мен? Живея ли тази истина в живота ми? Яков, 1 глава, от 22 до 25 стих казва: бъдете и изпълнители на Словото, а не само слушатели да лъжете себе си. Защото ако някой бъде слушател на Словото, а не изпълнител, той прилича на човек, който гледа естественото си лице в огледалото. Понеже се оглежда, отива си и веднага забравя какъв е бил. Но който вникне в съвършенният закон на свободата и постоянства, като не е слушател, който забравя, а деен изпълнител, ще бъде блажен в дейността си. Предизвикателството тук е да бъдеш изпълнител на Словото, а не просто слушател. Какъв е начинът ви на живот? Живеем ли по начин, който се харесва на Бога? Печелим ли битките, пред които всички се изправяме? Моите действия съвпадат ли с вярата? Думите ми съвпадат ли с Божието Слово? Рецитирам ли библейски стихове и прилагам ли ги в живота си? Животът ми отговаря ли на Божието очакване, като вярващ, който ходи чрез вяра? Насърчавам ви да се молите на Бог да отвори очите ви, за да може наистина да се изследвате. Когато сте отворени за корекция, ще откриете, че Святия Дух ще започне да ви изобличава все повече и все повече. Ще започнете да виждате, че не можете да продължавате да живеете така. Не можете да продължавате да живеете, знаейки Божието Слово, а да не го изпълнявате. Не можеш да продължиш да казваш, че обичаш Исус, но мразиш еди кой си човек.
Не можеш да продължиш да казваш «Господи, Господи», но тайно да жадуваш за жената на съседа си. Трябва да се изследваме, защото с Бог не бива да си играем. Не можете да смесвате Бог със светският си начин на живот. Не може да сте с единият крак при Бог, а с другият в света. Изследвайте какво търпите, светии. Защото Бог не търпи лицемери или хладък християнин. Той не търпи, когато днес сте с Него, а утре в греха. Не може просто един ден да сме вярващи, а на другия ден да се наслаждаваме на греха. Той е Бог над всичко. Исаия, 40 глава, 25 и 26 стих казва: «И така, на кого ще ме уподобите, за да му бъда равен?» казва Святият. «Вдигнете очите си нагоре и вижте, кой е създал тези светила и извежда множеството им с брой. Той ги вика всичките по име, чрез величието на силата му, и понеже е мощен във власт, нито едно от тях не липсва». Наистина трябва да почитаме Бог и можем да започнем да правим това, като започнем да изследваме себе си чрез стандарта на Божието Слово. Библията казва в 1 Коринтяни, 11 глава, 31 и 32 стих, разширеният превод: «Защото ако внимателно изпитвахме, проверявахме себе си, не бихме били съдени. А когато Господ ни съди, Той ни възпитава, дисциплинира, наказва, за да не бъдем осъдени на вечно наказание заедно с другите невярващи хора». Дали някога сте изпитвали себе си? Дали някога сте критикували живота си? Дали някога сте оценявали честно себе си? Дали моята вяра се харесва на Бога? Дали съм верен на Господа? Дали търся първо царството на Бога? Наистина ли давам добри плодове? Трябва да си задаваме тези въпроси. Вижте, самооценката е важна във всяка една област на нашия живот. И е особено важна в животът на вярващият. Но изискванията на този свят не ни позволяват да се самооценяваме. Вижте, животът има способността да ни тласка напред чрез всичките си изисквания. Светът ни кара да живеем за бързан начин на живот. Но за нас е толкова важно да се погледнем в огледалото и да видим дали се придържаме към стандарта на Божието Слово. Защото ако Библията казва да се молим непрекъснато, и ако не го правим, трябва да отидем при Бог с молба: «Господи, помогни ми да се моля непрестанно». Виждате ли как самооценката може да ви помогне? Светии, когато застанем пред Бог с честно и смирено сърце, тогава трябва да очакваме промяна в живота ни. В присъствието на Бог ние можем да бъдем честни за това какво ни липсва и къде трябва да се поправим. Бог иска да бъдем честни и истински и трябва по-често да се вглеждаме в това огледало и да се изследваме. По какъв начин живея? Живея ли начин, който е угоден на Бога? Печелим ли битките, пред които всички се изправяме? Като за начало, позволете ми да ви кажа, че не всяка буря, не всяка криза, не всяка трудност и проблем са лоши за вас. Имам предвид, че някои ситуации, с които се сблъскваме, да, те ще бъдат трудни, да, те ще бъдат болезнени, но в дългосрочен план тази буря ще бъде за ваше добро. Тези трудности, през които преминавате, ще бъдат за ваше добро. Това, с което се сблъсквате, ще ви направи по-силни. Вижте, някои ще се разболеят, но ще се възстановят
по такъв начин, че ще осъзнаят чудотворната сила на кръвта на Исус. Някои от плановете ви няма да се изпълнят, но ще откриете, че това е защото Бог има нещо по-добро за вас. Някои от нещата, които искате, може да се забавят, но това може би е начинът, по който Бог ви казва: не сега, изчакай. Всяка трудност в живота не е лоша за вас. Понякога Бог използва незгоди. Бог ви поставя в трудни ситуации, за да може да израствате, за да развиете по-силна вяра, за да узреете. Така че следващият път, когато дойде проблем, следващият път, когато се сблъскате с неприятности, просто спрете за момент и попитайте Бог: какво искаш да науча от това? Какво искаш да развиеш в мен? Обичам историята, когато Исус върви по водата към учениците си. Това е история, която ни казва какво да правим, когато се чувстваме като поразени. Това е история, която можем да използваме като поука, когато се изправим лице в лице с опустошителна буря в живота ни. Библията казва в Матей, 14 глава, от 22 до 27 стих: и на часа Исус накара учениците да влязат в лодката и да отидат преди Него на отсрещната страна, докато разпусне народа. И като разпусна народа, изкачи се на хълма да се помоли насаме. И като се свечери, той беше там сам. А лодката беше вече насред езерото, блъскана от вълните, защото вятърът беше насрещен. А в четвъртата стража на нощта, той дойде при тях, като вървеше по езерото. И учениците, като го видяха, че ходи по езерото, се смутиха и мислеха, че е призрак, и от страх извикаха. А Исус веднага им проговори: дерзайте, аз съм, не бойте се. Преди да преминем напред, бих искал да спра и да подчертая последователността на събитията тук. Стих 24. Те бяха в буря, защото Библията казва: а лодката беше вече насред езерото, блъскана от вълните, защото вятърът беше насрещен. Стих 26. И учениците, като го видяха, че ходи по езерото, забележете техните реакции, се смутиха и мислеха, че е призрак, и от страх извикаха. Стих 27. А Исус веднага им проговори: дерзайте, аз съм, не бойте се. Сега, може би никога не сте изпитвали това. Вероятно, повечето от нас не са били в физическа буря. Но със сигурност мога да кажа за мен, че съм се сблъсквал с бурни ситуации в живота ми. И мога да призная, че се чувствах ужасно, точно както учениците. На мястото на бурята поставям нещо, с което не съм запознат или не съм сигурен. Точно тогава, когато има несигурност, когато нещо е неизвестно, тогава идва дух на страх, точно както учениците тук. Но, светии, аз вярвам, че думите, които Исус изрече на учениците си преди много години, са все още толкова актуални и днес, колкото бяха и тогава. Ние трябва да имаме сърце, което да бъде смело. Ние не трябва да се страхуваме. Това, от което учениците се оплашиха, това, което ги изпълни със страх, беше техният спасител. Библията казва в стих 26: и учениците, като го видяха, че ходи по езерото, се смутиха и мислиха, че е призрак, и от страх извикаха. Те се страхуваха от начина, по който Исус отиваше при тях. Сега,
Помислете за това. Може ли Бог да дойде във вашия живот под формата на нещо, което изглежда като буря? Може ли бурята, в която се намирате, Бог да работи и да има цел за вас? Така че, чрез тази буря, и под буря имам предвид проблеми, ситуации, пред които сте изправени. И така, може ли Бог, чрез бурите, в които се намирате, Той да се приближава към вас и вие към Него? Може ли бурята, която си мислиш, че ще те унищожи, да е нещото, което Бог ще използва да те укрепи, за да те издигне, за да те благослови? Имайте смело сърце, светии, не се страхувайте. Един от любимите ми стихове в Библията е Иов, 13 глава, 15 стих, където той казва това на Бог. Дори и той да ме убие, аз ще го чакам, но пак ще защитя пътищата си пред него. Английският превод казва: макар да ме убие, аз ще се доверя на него, но ще поддържам собствените си пътища пред него. Помислете каква мярка на вяра. Помислете каква мярка на увереност трябва да имаш, за да кажеш думите: макар да ме убие, аз ще се доверя на него, но ще поддържам собствените си пътища пред него. Това са борбени думи. Това са силни думи. Без значение какво идва, без значение какво се случва с мен, аз ще се доверя на Исус. Моля се да имам вярата на Йов. Вяра, която се изправя пред тоталното отчаяние. Той претърпя пълна загуба и унищожение, но все още казва: макар да ме убие, аз ще се доверя на него. Как искам да достигна това ниво на зрялост като християнин? Как да се моля, когато сезонът на изпитание дойде в живота ми? Вижте, можем да погледнем на историята на Йов като уникален пример за вяра под огъня. Йов беше богат, благословен човек, който се страхуваше от Бог и живееше праведно. Но Сатана оспорва почтеността на Йов и Бог оставя Йов в ръцете на Сатана. Бог позволи вярата на Йов да бъде изпитана под огън и за Йов започва трагедия. Той загубва децата си, богатството си и здравето си. Сатана порази Йов с лоши цирии от стъпалата на краката му до темето му. Бог позволи това да се случи, за да изпита Йов и да докаже на Сатана, че Йов е добър човек, независимо от това, което се случва с него. Йов беше откаран на много мрачно място и много от нас са били на това място. Всички сме били в онзи момент, в който нашата вяра е изпитана. Всички сме изтърпявали нещо, което е оставило лош спомен в живота ни. Всички сме били отвеждани до място, където можеш да се почувстваш, че си на дъното, че няма накъде по-зле от това. Йов се чувстваше така, сякаш животът му вече няма смисъл. Той се чувстваше така, че животът няма смисъл повече за него. Дори приятелите му го осъдиха, като му намекнаха, че не е благочестив човек и че си заслужава това, което му се случи. Дори съпругата му му каза да прокълне Бог и да умре. Той наистина се чувстваше сам. Но аз се възхищавам на Йов, защото той игнорира всички около него. Възхищавам се на Йов, защото той каза: макар да ме убие, аз ще се доверя на него. Едно нещо, което много от нас трябва да започнем да правим,
да не слушаме скептиците и обезкуражителите. Тези, които вместо да те насърчават, те ти казват как няма да стане. Вижте, Йов не слушаше скептиците и обезкуражителите, нито взе съвет от тях. Той остана силен във вярата, въпреки че се чувстваше притиснат от отчаяние и депресия. Той остана силен във вярата, въпреки че имаше толкова много въпроси към Бог, въпреки че не разбираше защо Бог позволи всичко това да му се случи. Йов продължаваше да има страхопочитание към Господа. Той все още се доверяваше на Господа. Йов, въпреки всичко, казваше: «Макар да ме убие, аз ще се доверя на Него. Ще поддържам собствените си пътища пред Него». А вие как бихте постъпили на Негово място? Дали бихте останали твърди и силни във вярата като Йов, когато вярата ви е изпитана? В този свят днес широко е разпространен духът на страх. Пускате си новините и всеки ден изглежда, че има ново бедствие. Навсякъде около нас е пълно с проблеми, има болести, бедност, има толкова много неща около нас, които докарват дух на страх. И това много лесно може да те обесърчи и може лесно да позволи на този дух на страх да управлява животът ни. Но не трябва да се поддаваме на страха. Страхът в много случаи е облечен като забавление. Но обърнете внимание на тези стихове. В 1 Йоан, 4 глава, 4 стих се казва: «Вие сте от Бога дечица и сте ги победили, защото този, който е във вас, е по-велик от онзи, който е в света». Също така и във 2 Тимотей, 1 глава, 7 стих се казва: «Защото Бог ни е дал дух не на страх, а на сила, любов и себевладение». Така че от тези стихове разбираме, че няма нужда да се страхуваме, защото Бог не ни е дал дух на страх, което означава, че страхът е дух. И тъй като е дух, не идва от Бог. Това означава, че страхът е от дявола. И също така разбираме от 1 Йоан 4:4, че има две противоположни сили. Защото в началото на стихът се казва: «Вие сте от Бога». И след това стихът продължава и казва: «И сте ги победили». Кого сме победили? Кои са те? Аз вярвам, че когато Библията твърди това, когато казва: «Вие сте ги победили», Библията говори за агентите на Антихриста, лъжепророците, лъжеапостолите на този свят. Това е, което ние победихме. Така че трябва да разберем, че духът на страх е напълно против Божията воля и цел за нашия живот. Бог няма да ти даде страх. Той е любов. Погледнете Неговата жертва, Неговата победа, Неговата защита. Няма място за дух на страх, когато сте с Бог. Но духът на страх се опитва да влезе в животът на вярващите. Помнете, че това, което храните, то ще расте. Трябва да храните вярата си с Словото на Бог. Колкото повече знаете за този, в който вярвате, толкова повече ще бъдете непоклатими. Когато страхът дойде, ще го победите. Вижте, това, което храните, това ще расте. Колкото повече храните вярата си, толкова е по-малка вероятността страхът да ви завладее. И за тези, които се борят да хранят вярата си в труден момент за тях, и тези, които се изправят срещу съмнение и смут, искам да ви кажа, че побеждаваме страхът
когато приемем Божието обещание. Обещание за сила, любов и самоконтрол. Така че запомнете, когато духът на страх се опита да влезе в живота ви, запомнете тези думи. Вие сте от Бога и в Него няма страх. Сега, другото нещо за страхът е, че страхът е от противника. Дяволът ще се противопостави на всичко, което е от Бог. И ние трябва да имаме предвид това. Бог стои зад победа, триумф, смелост и съвършена любов. Дяволът стои зад страх, безпокойство, тревога и всичко, което се опитва да отнеме фокусът ни от Бог. И ние трябва да не забравяме това. Докато Исус Христос е светлина, истина и пътят, дяволът е тъмнина, измама и баща на лъжата. Библията казва в 2 Коринтияни 11 глава 14 стих. И не е чудно, защото само Сатана се преправя на светъл ангел. Като вярващи, Божието Слово ни казва, че не ни е даден дух на страх, но на сила, любов и самоконтрол. Силата побеждава страха и в Божията съвършена любов няма страх. Така че следващият път, когато духът на страх се опита да влезе в живота ви, противопоставете се на него със Словото на Бог. Исус Навин, 1 глава, 9 стих. Ето, заповядвам ти, бъди силен и смело, да не се плашиш и да не се страхуваш, защото Господ твоят Бог е с тебе, където и да идеш. Исаия 41:10 казва: Не бой се, защото аз съм с теб. Не се ужасявай, защото аз съм твой Бог. Ще те укрепя, да. Ще ти помогна, да. Ще те подкрепя с праведната си десница. Това са видовете стихове, на които трябва да се спираме, за да преодолеем страха, за да победим този усъкътяващ дух. Като Божии деца трябва да храним вярата си с Божието Слово. Трябва да се наситим толкова много с Евангелието, че да няма място за страх. Божието Слово казва, че мога да познавам Бога и силата на Неговото възкресение. Колкото повече знаете за този, в когото сте повярвали, толкова повече ще сте непоклатими и толкова по-малка е вероятността страхът да ви завладее. Това не означава, че няма да ви атакува, но ако сте непоклатими и познавате Божието Слово, ще стигнете до разбиране, че същата сила, която възкреси Исус от мъртвите, е също така и на твое разположение. Защото по-велик е този, който е във вас, от този, който е в света. По-голям е този, който е във вас, от страха. Ние имаме избор да се страхуваме или да имаме вяра. 2 Коринтияни, 1 глава, 20 стих казва: Понеже Божиите обещания, колкото много и да са те, в Него са да. Затова и чрез Него е амин. За Божията слава чрез нас. Бог винаги спазва обещанията си. Той е този, който никога няма да ни разочарова. Той никога няма да ни изостави или забрави. Дори и в най-мрачните ни дни, дори когато сме изправени пред трудности, които изглеждат непоносими, можем да запазим мир, знаейки, че всичко е под Негов контрол. Нашата вяра не е в този променящ се свят. Нашата вяра е в Бог. И посредата на цялата суматоха,
Той ще направи всичко да работи за ваше добро. Това, че ние не виждаме, не означава, че Той не работи. И за това можем да имаме надежда. За това не е нужно да се отчаиваме. Когато се изправим пред изпитание, можем да сме уверени, че нищо, нито на небето, нито на земята, може да ни отдели от любовта на Бог. Важно е, като вярващи, да пазим мислите си, за да преодолеем този дух. Трябва да имаме положително, благочестиво мислене винаги. Трябва да пленяваме всяка мисъл в послушание на Христос. Това казва Библията. Трябва да контролираме мислите си, за да не се отклоняват. Важно е да знаете, че Бог е с вас, след като сте приели Исус. Исая 41:10. Не бой се, защото аз съм с тебе. Не се ужасявай, защото аз съм твой Бог. Ще те укрепя, да. Ще ти помогна, да. Ще те подкрепя с праведната си десница. Използвайте този стих, за да преодолеете страха си. Ако искаш да победиш този дух на страх, трябва да храниш вярата си с Словото на Бог. И още веднъж, колкото повече знаете за този, в който вярвате, толкова повече ще бъдете непоклатими. И тогава вероятността е по-малка страхът да те завладее. Това не означава, че атаките ще спрат. Но ако се държите за Исус и познавате Божието Слово, ще стигнете до разбирането, че същата сила, която възкреси Исус от мъртвите, е също и на ваше разположение. Защото по-велик е този, който е в мен, от този, който е в света. По-велик е този, който е във вас, от страхът. Библията ни призовава да бъдем отдадени на Исус Христос. Трето царе, 8 глава, 61 стих казва: И нека сърцата ви бъдат напълно отдадени на Господа, нашият Бог, за да живеете според Неговите заповеди и да се подчинявате на Неговите заповеди, както в този момент. Отделете малко време и помислете. Какво ни казва този стих? Сърцето ви трябва да бъде напълно отдадено на Исус Христос. Трябва да принудите сърцето си да следва Исус Христос. Сърцето ви трябва да бъде изцяло отдадено и напълно лоялно към Господа. Псалми 37, 5 стих казва: Предай на Господа пътя си и уповавай на Него, и Той ще извърши очакването ти. Помислете, дали сте предали пътят си на Господа? Светии, искам да ви насърча да вземете решение. Решение да посветите пътят си на Исус Христос. Бъдете угодни на Господа. Вършете Неговата воля. Поемете ангажимент към Христос. Вземете мерки относно взаимоотношенията ви с Исус още днес. А що се отнася до мен? Аз взех решение да се доверя на Христос. Ще го прославям, ще се моля и ще се покланям на Исус днес и завинаги. Ще дам всичко от себе си. Няма да задържам нищо. Ще бъда честен и изцяло отдаден на Исус Христос. Няма да чакам благословение. Няма да чакам подарък. Няма да чакам чудо, за да се доверя на Господа. Но ще се доверя още днес. Вижте, утрешният ден не се знае какво ще се случи с нас. Не се знае дали ще се събудим утрешния ден. Така че аз избирам още днес
да се предам и да се доверя на Исус. Каквото и да се случва, в каквато и ситуация да изпадна, аз ще се доверя на Христос. Ще се доверявам на Исус до последния си дъх, докато съм жив, докато все още дишам, заявявам, че Исус Христос ще бъде мой Господар и Спасител. Днес смело заявявам, че винаги ще вярвам и ще се надявам на Исус Христос. Никой друг не може да ме спаси. Никой друг не може да ми помогне, освен Исус. Така че ще призова името на Исус още днес. Ще призовавам името му и утре, и всеки ден. Независимо дали съм на върха на планината или съм долу в долината, аз винаги ще прославям Исус Христос. Той е винаги верен. Искам да ви насърча да бъдете сигурни, че сте вкоренени в Исус. Уверете се, че сте закотвени в този, който умря и възкръсна. Уверете се, че вашата надежда, вашата вяра е изградена върху твърда основа, която е Божият Син. Вземете примерът на Даниил в Библията. Въпреки че той беше хвърлен в бърлогата на лъва, той беше непоклатим във вярата си. Той беше закотвен в Исус. Погледнете Павел и Сила. Те бяха бити, оковани и в затвор, но те намериха сили и вяра да се молят и да хвалят Господа в полунощ. Защо? Защото те знаеха, че този, към когото са закотвени, е по-голям от всяко обстоятелство. Те знаеха, че Исус Христос беше по-велик от тези окови. Те знаеха, че Той беше по-голям от всяко наказание, с което се сблъскаха. Така че дори и ако не виждате изход, продължавайте да се доверявате на Господа. Той ще се издигне над врага. Вижте, деца на Бога, не позволявайте да бъдете победени в сърцето си. Не се чувствайте победени в ума си. Без значение с какво се сблъсквате, бъдете закотвени и непоклатими в Исус. Изпитанието, пред което сте изправени, може да не е като на Павел и Сила в затвора, може да не е в пърлогата на лъва. Ситуацията ви може да изглежда толкова безнадежна и толкова плашеща. Когато сте в разгара на това, когато няма къде да отидете, не позволявайте да бъдете съкрушени. Бъдете непоклатими във вярата си. Бъдете непоклатими, защото имате Божиите обещания. Бъдете непоклатими, защото имате Святия Дух, който ще бъде вашата сила и вашият помощник. Исус Христос е единствената сигурна основа в този студен и непрекъснато променящ се свят. Той е нашата котва. Вижте, обстоятелствата се променят. Хората се променят. Социалните норми и обществените възприятия се променят. Но Божието Слово остава вярно завинаги. Така че бъдете непоклатими, светии. Искам да ви напомня, че зоркото око на нашият Господ Исус Христос е върху вас, като Негово дете. Ръката на всемогъщият Бог, Създателят на небето и земята, е върху живота ви. Той бди над вас. Той ще бъде този, който ще те води. Той ще бъде този, който ще те вдига, когато паднеш. Той ще те държи в любящите си
прегръдки и ще заповяда на ангелите си за тебе. Той ще те пази, така че никакво нещастие няма да те сполети. Той също ще пази и семейството ти. Никакво нещастие няма да ги сполети. Моля се, Господ, да ти даде сила и мъдрост. Моля се винаги да помниш всичко, което е направил за теб. Когато си в изпитание, моля се, Бог да ти дава сила да го издържиш. Моля се да имате знанието и сигурността, че Бог ви защитава и винаги ще ви защитава. И че Той никога няма да те забрави или пък изостави. Нека Неговата светлина да ви заобикаля. Нека Неговата любов да ви завладее. Нека Неговата сила да ви защитава и окото Му винаги да бди над вас. Където и да сте, нека присъствието на Бог да ви пази. Така че, каквото и да е това, което ви притеснява днес, имате привилегията да призовете името на Господа. Независимо пред какво сте изправени, вашата сигурност е в Господ Исус Христос. Римляни, 12 глава, 12 стих казва: Радвайте се в надеждата, в скръб бъдете твърди, в молитва постоянни. Разширеният превод допълва и казва: Радвайте се в надеждата, заради увереността си в Христос. В страданията бъдете твърди, търпеливи, в молитвата постоянни. Окуражаващо е и е вдъхновяващо да знаеш, че Бог може да използва това, което е било предназначено от врага да ти навреди. Бог може да го използва за добро. Стрелата, която е била предназначена да причини щети в живота ти, Бог ще я използва за добро. Вижте, Бог използва нашите проблеми, за да ни напомни, че Той е избавителя. Той може да използва нашите проблеми, за да ни благослови. И така, насърчавам ви да се доверите на Божията вярност. Той ще ви даде сила да устоите, да бъдете победители, а не да бъдете победени. Възлюбени, ако търсите Господа, ако го търсите с цялото си сърце, ще го намерите. Ние често изразходваме толкова много енергия и време в търсене на неща, в търсене на хора, в търсене на пари. Изразходваме много енергия, търсейки обич, търсейки одобрение за различни неща. За неща, които са временни, неща, които преминават. Но днес, светии, моето послание към вас е, че трябва да търсим Исус Христос, преди да търсите нещата на този свят. Призовете името, което е над всяко друго име, името на Исус Христос. Насърчавам ви да търсите защита. Търсете спокойствие от принцът на мира. Търсете Бог всемогъщият, който е бил, който е и който ще бъде. Насърчавам ви да търсите, да призовавате, да преследвате онзи, който командва милиони ангели, онзи, който изговаря и създава. Призовете този, който има ключовете за живота и смъртта. Така че, пред каквото и да сте изправени днес, в каквато и ситуация да се намирате, Бог иска да го призовете. Йеремия, 33 глава, 3 стих казва: Извикай към мене и ще ти отговоря и ще ти покажа велики и тайни неща, които не знаеш.
Псалм 50:15 казва: И призови ме в ден на напаст, и аз ще те избавя, и ти ще ме прославиш. И за това искам да те насърча, да отвориш Божието Слово и да намериш Неговите обещания. Обещания, в които Той казва: И призови ме в ден на напаст, и аз ще те избавя, и ти ще ме прославиш, защото ще ти възстановя здравето и ще те изцеля от раните ти, казва Господ. Той казва: Елате при мене всички, които сте оттрудени и обременени, и аз ще ви дам почивка. Така че, нека надеждата ви бъде в Бог. Той има перфектното решение, винаги и всеки път. Така че, призовете го. Независимо дали е ден или нощ, Той е този, който е започнал добро дело в вас. Доближете се до Него чрез вяра. Бъдете постоянни в молитва. Бъдете непоклатими във вярата си и ще видите невъзможното да се случва в живота ви. Вижте, това не е просто бързо решение. Трябва да има упоритост. Трябва да бъдете упорити, за да стоите твърдо в Господа. Да стоя и да вярвам. Да стоя и да чакам Неговите обещания. Трябва да се уверите, че няма никакво изкушение, което може да ви застигне. Дайте на врага да разбере, че се доверявате на Бог и че има изходен път за вас, дори и да не го виждате. Когато стоиш твърдо в Господа, твоята победа е гарантирана. И нещото да стоиш твърдо в Бог е, че е необходима практика. Необходимо е зрялост във вярата, за да можеш да стоиш силен като християнин. Когато преминаваш през изпитания, Бог изпитва вярата ти и чрез изпитанията Бог те прави по-силен. И във всяко изпитание Бог дава изходен път. Нито едно изпитание не продължава по-дълго, отколкото можете да изтърпите. Но изпитанията ви укрепват, правят ви по-силни. По този начин вярата ви става по-силна и вие израствате с всяко следващо изпитание. По този начин развивате взаимоотношенията си с Исус Христос. Той ви кани да го познавате, Той ви кани да го търсите. Но също така ние трябва да положим усилия и да се дисциплинираме, да четем Божието Слово, да се молим всеки ден. Той желае ежедневно общуване с Него. Трябва да се замислите и да преброите това, което Бог ви е дал. Трябва да промените гледната си точка, така че да сте изпълнени с благодарност за всичко, което Той е направил в живота ви. И ето защо е толкова важно да правим тези неща. Когато направите молитвата навик, когато не само четете Божието Слово, но и го живеете, когато оценявате Божията доброта, тогава това подновява вярата ви всеки ден. Това е озряването на вярата. Когато живеете за Него всеки ден, когато се сблъсквате с трудни моменти, ако Неговото Слово е вкоренено в вас, ако молитвата стане вашият ежедневен навик, тогава ще имате близки взаимоотношения с Господа. И това, което ще ви помогне да бъдете силни и да стоите твърдо в Господа. Това е начинът, по който ще се укрепите. Така че, когато врагът ви заобиколи, ще можете да стоите твърдо в Господа. Мога да те уверя, че когато имаш близки взаимоотношения с Исус, ще откриеш, че ще бъде много по-лесно за теб да бъдеш непоклатим, да бъдеш силен. Тогава ще можеш по-лесно да се доверяваш на Бог. Ще прибягваш при Него и Той ще бъде твоето убежище,
Така че насърчавам те днес да имаш по-близка връзка с Исус Христос. Още днес. Така че, когато проблемите дойдат, вие ще можете да сте силни чрез Господа. Светии, изследвайте какво търпите. Това е интересно, защото всички ние търпим нещо. И когато търпите дадено нещо дълго време, ще започнете да мислите, че това е нормално. Нека да ви дам един пример. Колкото повече време прекарвате с група вулгарни и нецензурни хора, толкова повече ще приемате за нормални, нецензурни и мръсни думи. Същото е и с греха. Ако го търпите дълго време, в крайна сметка ще ви завладее и ще паднете. Ако правите компромиси и продължавате да стоите в един и същи грях, тогава ще откриете, че съвестта ви се втвърдява, сърцето ви ще стане закоравено. И ако го търпите дълго време, тогава грехът вече няма да бъде толкова голям грях за вас. Ще започнете да го наричате грешка. Ще започнете да го оправдавате. И казвам всичко това, за да разберете колко важно е честно да оценявате себе си. И за да бъда честен, трябва да стигна до момента, в който да изследвам живота си. Трябва да погледна какво е моето поведение, сърцето ми и намеренията ми. Трябва да погледнем дали действията ни отговарят на вярата ни. Дали това, което говоря, съвпада с Божието Слово. Рецитирам ли библейски стихове? И когато става въпрос за прилагането им, прилагам ли ги? Животът ми отговаря ли на Божието очакване? Като вярващ, който ходи чрез вяра. Насърчавам ви да се молите на Господа, да отвори очите ви, така че наистина да можете да се изследвате. Вижте, когато сте отворени за корекция, за поправка, ще откриете, че Святия Дух ще започне да ви изобличава все повече и все повече. Ще започнете да осъзнавате, че не можете да продължавате да живеете по този начин. Ще започнете да осъзнавате, че не може да знаете Божието Слово и да не го прилагате. Ще започнете да осъзнавате, че не може да казвате: аз обичам Исус, но да мразите съседа си. Ще осъзнаете, че не можете да казвате: Господи, Господи, но тайно да желаете съпругата на приятелят ви. Ние трябва да се изследваме, защото с Бог не бива да си играем. Не можем с единият крак да сме в Исус Христос, а с другият крак в света. Светии, изследвайте какво търпите. Бог не желая да ходите в два пътя или да сме хладки християни. Той не иска да му се отдадем наполовина. Той иска да му се отдадем напълно. Вижте, не може просто днеска да сме християни, а утре да се наслаждаваме на греха. Той е Бог над всичко. Исая, 40 глава, 25 и 26 стих казват: и така, на кого ще ме уподобите, за да му бъда равен, казва Святият. Вдигнете очите си нагоре и вижте, кой е създал тези светила и извежда множеството им с брой. Той ги вика всичките по име, чрез величието на силата му. И понеже е мощен във власт, нито едно от тях не липсва. Наистина, трябва да почитаме Бог. И можем да започнем да правим това, като изследваме живота си чрез стандарта на Неговото Слово. В стая, пълна със студенти, беше зададен въпрос: колко от вас вярват в знамения и чудеса?
Един от тях се обади много бързо и каза: зависи от къде са. От дявола или от Исус? Професорът каза: няма значение от кой са. Колко от вас вярват, че знамения и чудеса могат да се случват? Всички ръце се вдигнаха. Професорът каза: значи, вие вярвате, че Исус Христос може да извършва знамения и чудеса? Всички студенти бяха в съгласие: да, той може. Тогава професорът попита: а вярвате ли, че дяволът също може да извършва знамения и чудеса? Учениците колебливо отговориха. Те не бяха убедени какъв е отговорът на този въпрос. Повечето студенти вдигнаха ръцете си в знак на съгласие. Професорът след това каза смело: Матей, 24 глава, 24 стих. Защото ще се появят лъжехристи и лъжепророци, които ще покажат големи знамения и чудеса, така че да заблудят, ако е възможно, и избраните. Вижте, много хора вярват, че само Исус Христос може да извършва чудеса и знамения. Но всъщност дяволът също може. Библията казва, че много хора погиват поради липса на знание. И ако нямате знанието, което е в Библията, знанието, което разкрива как дяволът е способен да извършва знамения и чудеса, тогава как ще различите кое е от Бога и кое е от Сатана? Второ Солунци, 2 глава, 9 и 10 стих казват: този, чието идване се дължи на действието на Сатана, съпроводено от всякаква сила, знамения, лъжливи чудеса и с цялата измама на неправдата за онези, които погиват, защото не приеха да обичат истината, за да се спасят. Чухте ли това? Действието на Сатана, съпроводено от всякаква сила, знамения, лъжливи чудеса и с цялата измама. Светии, има много голямо зло сред нас. И това зло се нарича измама. Създадено от врага, за да се опита да ни измами, да ни заблуди и да вярваме, че злото е добро. Така че задачата на всички вярващи е да различат това, което е от Бога и това, което е от врага. 1 Йоан, 4 глава, от 1 до 3 стих казват: възлюбени, не вярвайте на всеки дух, а изпитвайте духовете, дали са от Бога, защото много лъжепророци излязоха по света. По това познавайте Божия дух. Всеки дух, който изповядва, че Исус Христос дойде в плът, е от Бога. А всеки дух, който не изповядва Спасителя, не е от Бога. И това е духът на Антихриста, за когото сте чули, че идва и сега е вече в света. Така че, вижте, когато видите знамения и чудеса, изпитвайте духовете. И може би се чудите, но как точно да изпитвам духовете? Какво да правя? Това, което прочетохме в стихове 2 и 3. По това познавайте Божия дух. Всеки дух, който изповядва, че Исус Христос дойде в плът, е от Бога. А всеки дух, който не изповядва Спасителя, не е от Бога. И това е духът на Антихриста, за когото сте чули, че идва и сега е вече в света. И така, ако този дух изповядва, че Исус Христос дойде в плът, тук на земята, умря и възкръсна, и сега седи отдясно на Отец, тогава този дух е от Бога. Обаче, ако този дух изповядва нещо друго за Исус, което не е вярно, Библията казва, че това е духът на Антихриста. Така че, следващият път, когато видите проповедник, пророк
или някой друг, който извършва нещо свръхестествено, преди да ръкопляскате, преди да го приемете, преди да кажете каквото и да било, молете се. Молете се на Святия Дух да ви разкрие, да ви даде разпознаване и изчакайте. Изчакайте и вижте дали това, което върши, прославя Исус. Дали това, което върши, прославя Исус Христос като Бог. Преди да ръкопляскате, изпитайте духовете. Вижте този дух дали признава, че Исус Христос е Господ. Вижте дали това чудо, било то изцеление или нещо друго. Дали то е за прослава на Бога или е за слава на човека. Вижте дали на Бога е отдадена славата и честа, или на мъжът или жената на сцената, които, когато ги погледнеш, можеш да видиш гордостта в тях. Трябва да изпитваме духовете. И аз вярвам, че по-голяма част от знаците и чудесата на дявола се свеждат до 4 основни цели. Пари, слава, удоволствие и сила. Дяволът ще извършва чудеса и знамения чрез хора, които са водени от поне една от тези цели. 1 Йоан, 4 глава, от 4 до 6 стих се казва: Вие сте от Бога, дечица, и сте ги победили, защото този, който е във вас, е по-велик от онзи, който е в света. Те са от света, затова светски говорят, и светът тях слуша. Ние сме от Бога. Който познава Бога, нас слуша. Който не е от Бога, не ни слуша. По това разпознаваме духът на истината и духът на заблудата. Те са от света, следователно те говорят светски. И света ги слуша. Ние сме от Бога. Който познава Бога, нас слуша. Който не е от Бога, не ни слуша. По това ние познаваме духът на истината и духът на заблудата. Така че разбирайте, че има два духа в действие. Духът на истината и духът на заблудата. Духът на заблудата е в света. Това е духът на Антихриста. И Библията ясно казва, че те говорят от света и света ги слуша. Но вижте, вие и аз не сме от света. Като деца на Бога, Библията ни казва, че сме ги победили. Затова по-велик е този, който е във вас, от този, който е в света. Така че изпитвайте духовете, преди да позволите на някой да застане пред вас като служител на Бога. Молете се за чувствителност. Молете се Святия Дух да ви води в истината, така че да не бъдете заблудени. Вижте, има и истински хора на Бога, които са използвани от Бога по различни начини. Обаче има и такива, които са изпратени от дявола, за да сеят объркване. Изпратени са от дявола, за да създават илюзия, че това, което виждате, е от Бога. Така че насърчавам ви да бъдем хора, които да разпознаваме истината. Ние трябва да бъдем хора, които са изпълнени със Святия Дух. Ние трябва да бъдем хора, които изпитват духовете. Ние трябва да бъдем хора, които са управлявани от истината. А истината е Исус Христос. Притчи, 4 глава, 23 стих казва: Повече от всичко друго, което пазиш, пази сърцето си, защото от него са изворите на живота. Имате ли проблеми с гнева? Проверете сърцето си. Имаш ли проблеми с самоконтрола, пристрастяване към хазарта? Продължаваш ли
да извършваш един и същи грях. Да, това са големи проблеми. Пазете сърцето си с голямо усърдие, защото от него са изворите на живота. Това казва Библията. Проблемите в живота са свързани с сърцето ви. Така че, помислете два пъти, преди да обвинявате вашият съпруг или съпруга. Какво наистина се случва в сърцето ви? Какво наистина засяга бракът ви, взаимоотношенията и финансите ви? Така че правете това, което трябва. А ние трябва да пазим сърцата си. Така че пазете сърцето си, защото от него са изворите на живота. И в цялата Библия четем колко е важно духовното състояние на сърцата ни. Библията казва в Първо царе, 16 глава, 7 стих. Но Господ каза на Самуил: не гледай на лицето му, нито на високият му ръст, понеже съм го отхвърлил, защото не гледам както гледа човек, понеже човек гледа на лице, а Господ гледа на сърце. Ние гледаме на външният вид. Гледаме костюма, роклята. Гледаме как изглежда човек. И за съжаление, много оценки и мнения са въз основа на наблюдението на физическите ни очи. Но Бог не е като нас. Той е загрижен за състоянието на сърцето. Матей, 15 глава, 8 стих казва: тези хора се приближават до мене с устата си и ме почитат с устните си, но сърцето им стои далеч от мен. Така че може да казвате много неща на Господа, може да се молите правилно, но това няма да е истинско приближаване към Господа, ако не вложите цялото си сърце, душа и ум. О, ние обичаме утехата, независимо дали си християнин или не, независимо дали си пастор или атеист, независимо дали си рок-звезда или портиер, ние всички обичаме да се чувстваме комфортно, удобно. Това е нормално, човешко е, но опасността да се чувстваме комфортно или по-скоро твърде комфортно е, че ние се успокояваме толкова лесно. Ако трябва да оценявате действията си, решенията си, всичко, което решавате да правите и всичко, което решавате да не правите, дали те биха били в полза на душата или искате да спечелите целият свят? Колко от нас живеят по такъв начин, че да сме внимателни, да сме усърдни, нашите действия да облагодетелстват душата ни? Защото ако вашите действия не облагодетелстват душата ви, ако те не са полезни за вашата душа, тогава къде ще отиде тя един ден? Този свят е временен. Нашите тела са временни, но душата ви трябва да има дом в вечността. Забравихте ли за това? Живеете ли по начин, който отразява вашият християнски живот? Нащрекли сте на какво излагате душата си? В този свят, в ежедневието ви, включително и работните ви места, могат много лесно да ви накарат да се почувствате удобно. И под удобно имам предвид да станете мързеливи християни. Мързеливият християнин няма желание да чете Библията. Няма желание да се моли. Няма желание да ходи на църква. И могат още много неща да се кажат. Вижте, ако във вас няма огън да работите усилено за нещо, ако не сте съсредоточени върху това, върху което работите, то тогава това ще доведе до по-малко успехи относно това, което правите.
но в ходенето ви с Господа, това би могло да ви накара да станете хладки, да охладнеете от Господа. Ние трябва съзнателно да изберем да живеем с огън в сърцата си за Господа. И знайте, че всичко, което правим, е за Исус. Ние трябва да се уверим и да сме сигурни, че всичко, което правим, е за Исус. Всичко, което правим, трябва да бъде, за да подобряваме взаимоотношенията си с Него. Трябва винаги да Му отдаваме слава. Сега, не винаги ще можем да правим това. Ще има моменти, когато това означава, че ще трябва да се жертваш. Ще има моменти, когато ще трябва да се смириш. Ще има моменти, в които ще трябва да служите. Ако сте на удобно място, никога няма да можете да правите нищо от това. Но ако имате този огън във вас, този огън в сърцата си за Господа, тогава вашето отношение ще бъде такова, което казва: Господи, където и да ме пратиш, ще ти се покоря. Така че не забравяйте, че е опасно нещо да се чувствате прекалено удобно като дете на Бога. Това, което казвам, не означава, че не трябва да се чувствате комфортно, а по-скоро не позволявайте на комфорта ви да ви попречи да работите за Бога, да служите на Бога. Не позволявайте работата за Бога да се превърне в неудобство. Трябва да бъде привилегия за вас и за мен да служим на Бога. Да се чувстваш твърде удобно означава, че трябва да го виждаш като неудобство. И последната точка на опасност, която бих искал да спомена, е да си твърде зает за Бога. Това е много опасно. Да си толкова зает, че да не можеш да вместиш Бога в твоят график. Хората в днешно време изглежда смятат, че да бъдат нелепо заети е нормален начин на живот. Изглежда смятат, че това е нещо нормално. Това кара някои хора да се чувстват важни. Няма никаква духовна облага, ако работите денонощно, без да се съобразявате с духовният си живот. Каква ще бъде ползата за човека да спечели целият свят, но да загуби и душата си? Когато сте постоянно заети, това отвлича вниманието ви от ходенето с Бога. Има много хора, които са твърде заети за Бог. Работа, семейство, приятели, хобита. Вижте, в този свят има много разсейване, което ви очаква във всеки ъгъл на живота ви. Има хора, които дори не могат да разберат, че са разсейвани, защото те са толкова заети с работата си, а тяхната работа е да работят за Господа. Това е тъжно, но преобладаващо сред християните – да правят неща за Бога, без да прекарват време с Него. Те пренебрегват личните взаимоотношения с Бога, но външно изглежда, че не е така, заради работата и нещата, които правят за Бога. Има много християни, които вършат Божията работа, но всъщност се лишават от духовна храна в личният си живот. Бог иска да служим на Него, разбира се, но не позволявайте на нищо, дори и на работата за Бога, да ви разсейва от личните ви взаимоотношения с Господа. Той иска цялото ви сърце, не половината, но цялото ви сърце. И така, имате ли лични взаимоотношения с Исус? Когато някой има сърдечни проблеми, обикновено докторите казват да промени диетата си, което означава, че трябва да контролирате това, което приемате, да се съобразявате с това, което влиза във вас. Сега,
Същото важи и за нашето духовно състояние. Трябва да пазим и да контролираме това, което идва в живота ни и потенциално може да навреди на духовното ни състояние. Така че обърнете внимание на тези области. Пазете се от доктрините. И думата доктрина означава учение, система от вярвания, които даден човек смята за истина и преподава на други. Някои религиозни доктрини са миролюбиви, но други може да са агресивни. Не приемайте всичко, което чуете. Тъжното е, че много хора са привлечени днес от нови модерни учения. Така наречената нова модерна доктрина. Бъдете на щрек. Дяволът ще прави всичко, всичко възможно и ще се опитва да добавя нови неща във вярата. Измамни неща за Евангелието. Не се увличайте в спиритизма и прераждането. Бъдете внимателни да не се увлечете в тези учения на мистицизма и New Age. Само Христос и единствено Христос трябва да бъде скалата, върху която стоим. В Евангелието на Исус всичко е свързано с покаяние, да се отвърнеш от греха, да обичаш Бога с цялото си сърце, душа и ум. Евангелието на Христос е това, в което вярваме, защото Бог толкова възлюби света, че даде своят единороден син и всеки, който вярва в него, да не погине, но да има вечен живот. Това е Евангелието, в което ние вярваме като християни. Така че, пазете сърцето си всеки ден.